Удри бай, Филипе. Аз съм го ударил. 2200 подкаст, епизод 239, вече ударено началото. Ако ни гледате в YouTube, знаете, че сме на всички аудиоплатформи. Ако харесате това, което правим, най-ефективният начин да ни подкрепите е в платформата Patreon. Едно скромно месечно дарение от ваша страна може много да ни помогне, а ваше ви вкарва в тайната група, където се гледа на живо, задават се въпроси, коментира се, комуникира се, тайни неща се случват там и много се смееме най-вече. Има страхотни хора. Помогнете ни, защото този подкаст е независим и разчита на вас. А ако се чудите кой е гост? А ти чакай, че викам на къде е поведе с това. Поведах, се върнах. Да, върна се. Наш гост е и наш приятел Илко Илиев, който така, един от първите хора в България, които започва с фриран паркур. В момента се занимава с каскади, снимаме страшно много филми, избори ги тук, не мога да ги избориме в това ноче, ще кажете пак, че е дълъг. Джеймс Бонд, само казваме, бързи яростни 10. Тия двата да кажем, да. И е достатъчно. Като участва там, като под някаква форма в каскадьорски екип, във всеки филм има различни роли, но каскадьор, координатор на каскади, ригър, абе, изобщо човек, който занимава с кино, е един от в момента доста търсените хора в световен план, когато става въпрос за каскади. Същевременно си говорим много за бейс джампинг, което е като скайдайвинг, ама по-различно. Той обяснява много, много добре какво е бейс джампинг. И за скайдайвинг си говорим. Да. Всичко екстремно, което е около неговия живот, и разбира се, всичко екстремно води до философски теми за живота, абсолютно, света и какво ли още не. Така че смятам, че един разговор пречупен през призмата на спорта и движението, каскадите и всичко екстремно, което и е в... киното, много и киното, да, и киното още така. Ако да се чудите, продължавам си мисълта преди това, как да си намерите работа и сте в IT сектора, нашите приятели от Blank Factor търсят, може би, вас, кои са Blank Factor, една страхотна компания, финтех компания, която стартира в 2015 година, от 2021 вече е на българския пазар, разработва собствен продукт, на клиентите си предоставя full stack решения, цялостни. Едни от най-големите технологични гиганти в финтех индустрията са им клиенти, имат офиси в САЩ, Колумбия, Коста Рика и за щастие вече и в България. В офиса работят над 90 души, 80 от тях са програмисти, QA специалисти, big data анализатори, готини хора, познаваме ги, търсят опитни .NET и Java инженери, за да работят и творят в сферата на сферата на payment сферата. Имат чудесен офис, локацията е на булевард Геме Димитров 59, на една крачка от метрото или на един скок, както би казал, да, нашия гост. Фриран скок. Най-важното е да пустите линковете, които са в долу в описанието. Напишете ни коментар, че абонирайте се в канала. Не такива неща казват ютуберите. Напишете ни коментар, абонирайте се в канала. Лайквайте, бийте камбанката. И най-вече бийте камбанката, че, иначе ние ще бием камбанката. Бийте камбанката, че камбаните не бият по два пъти. Айде, почваме. Не. Говорим се за свободно падане с нашия приятел Илко Илиев. Здрасти, Илко. Здрасти. Между другото, много хора те знаят покрай каскадите, покрай бейсджампинга. Обаче аз те познавам от далечната 2005-2006, като така един от първите членове на легендарното крю София Jumpers Crew, което е не от едно от първите, може и първи отбор по фриран в България. Да. Смятам, че това е важно за нашата история, защото сигурно там почват нещата. Как започна с това нещо? Да, те не само, че почват от там, но бих казал, че паркура или като цяло, аз съм ги до някакъв степен класифицирал спортовете, които ти дават много добра база за всичко останало, което правиш. Защото това, което е специфичното за паркура, е, че много как да кажа, импакт ready се прави. Много, нали, има удрения, много бързи реакции, които трябва да правиш. Всичките са на твърдо и съответно малко се поучукваш и след това за каквото и да правиш си, да кажем, бариерата ти, толеранса ти да правиш каквото и да е малко по-висок. Ще дам пример с парапланеризма, например, приземявания с парапланер. За мен, ако са, да кажем, по-вятъра, малко по-бързи или пък в не много перфектни условия, за мен не са толкова бариера. Тялото ти е свикнало да понася удара от сблъсъка, когато кацаш. Точно така, с земята. И ти знаеш по-добре как да кацнеш. Или съм свикнал да кацам с висока скорост върху твърда земя, да се претъркувам, нали, не ме плаши нещо такова и по-трудно да се случи нещо с мен. Едновременно с това той е нож с две остриета, защото колкото си по
подготвен за нещо, толкова те вкарва в... ти сам се вкарваш в по-опасни, да кажем, нали, опасни, да, да кажем, по... по-заплетени ситуации. По-заплетени ситуации, защото си това подготвен. Това е защото си по-склонен да подцениш риска ли е? Ти не че го подценяваш, но примерно, когато аз съм готов да се сблъскам с всякакъв вид приземяване, в случай ни даваме ние един конкретен пример, но когато съм склонен да се приземя в каквито и да е условия, каквато и да е метеорологични условия, или пък колкото и да е малка цалката, или колкото по-има, да кажем, огради, изгради и така нататък, не и толкова повече се увеличава шанса, че аз ще тръгна да излитам въобще и да се поставя в тази ситуация. Отколкото ако не се чувствам готов за всякакъв вид сблъсквания с препятствия, няма да го направя. Тоест, нали, изобщо няма да тръгнеш. Изобщо няма да тръгна. Да. Така че ти колкото си по-подготвен, се толкова повече се поставяш в хазарда или не в хаотична среда, да кажем. Но естествено, винаги в крайна сметка твоята подготовка върви ръка с това, което искаш да направиш, нивото, което гониш. Тоест, нали, ние винаги малко сме на ръба на собственото си ниво. Някъде там като едно махало. Ма то е малко опасен този ръб. В смисъл, защото ако за някои хора, примерно това е зоната на комфорта в работна среда, нали? Да кажем, че аз, нали, ние много сме си говорили, че когато работим, много често обичаме да се предизвикваме. Обаче при нас риска е да не се получат нещата. Да изглеждаме глупаво. Да изглеждаме глупаво. При вас риска е малко по-различен. Нали? Там ръба е, да, от тата страна на ръба е живото, другата е друго на живота. Обратното. Да. Тук вече пак минаваме към нали, най-отявления пример, който е бейсджъмпинга, където колкото повече напредваш, толкова повече нали, основно далече отиваш от страха и се приближаваш към нали, арогантност малко и към вирееш в тази среда и почваш да търсиш едва ли не друга мисъл и методика на това да се предпазваш, защото в крайна сметка страхът от контузии, от смърт, така нататък, това означава, че ти в крайна сметка имаш ти се обичаш живота или себе си до някаква степен, защото ако тръгнеш с тук вече пак влизам на друга тема, но ако тръгнеш с нагласата, че си готов да умреш, ти е се тая, нали, вече нещата стават малко самоубийствени. Да, вече си камикадзе. Вече си камикадзе, но нали, за да се правят сейф нещата, трябва да сме окей, със себе си да имаме желание да живеем, не са всъщност хората, които скачат с парашути. Да, някакъв вид, самоубийци, но със сигурност са хора, които преминават една граница, където вече няма толкова страх и трябва да се научат вече да контролират опасността без този основен показател, че нещо не е наред. Тоест ти, нали, преминаваш в малко друг менталити и трябва вече едва ли не да търсиш точно от какво се страхуваш, примерно, страхуваш се от собствената си арогантност, страхуваш се, че си пропуснал нещо, страхуваш се от егото си, че си повярвал много и си решил, че ти си вече този човек, който нищо не може да го спре. Не почваш да търсиш тези сигнали. Вече, нали, има... Малко прескачвам, между другото, в тема. Може се върнем. Нашия всеки път е така. Да. Спокойно, ще се върнем, ние следим. Казвайте ми, защото понякога не съм сигурен дали предавам правилно информацията. Разбираме те прекрасно, така че... И скачам, да, в тема. Но едва ли не това, което говорих конкретно е, че ти започваш да търсиш страха, да кажем, в детайлите, да си правиш много дълбок анализ на себе си, на другите, защото в крайна сметка ти изграждаш една личност, която си ти с тези способности, която, да кажем, не я е страх, която е много натренирана в контрол от ситуацията, но за да се предпазиш, почваш да търсиш къде потенциално би избъркал. Да. Аз това съм чувал от много скайдайвери, че всъщност там, където
свършва страха от обикновения скайдайвинг, там започва вече скока към бейджъмпинг, защото там, нали, вече е друг адреналина. И че всъщност тези вие, нали, хората, които търсят тия усещания, когато спирате да усещате този страх, тогава вече почвате да се предизвиквате все повече и повече. Има ли го този момент? Когато при скайдайвинга вече стане, нали, не толкова вълнуваш, не толкова опасен, не толкова страшен за тебе, се предизвикваш все повече и повече. Аз не съм сигурен дали... може би общото разбиране е, че човек се предизвиква и търси адреналина. Mm-hmm. Но ако е така, защо трябва да го търсим с скайдайвинг или с бейсджампинг? И не приключва ли това търсене с първия скок, дали ще той скайдайвинг или бейсджампинг? Тоест, какво ни кара да продължаваме да го правим, все едно, или да гониме някакъв следващ скок. И дали това, което гоним, всъщност е адреналина. Аз смятам, че не е. Аз смятам, че поне за мен първо целият експириенс като общност, като свързаност с планината е съвсем различен. Второ, основното, което се случва е, когато ти изкачаш скайдайвинг, вече, нали, кефиш се, че си във въздуха, започваш да работиш върху своите умения, а има много върху какво да работиш, върху начина, по който пилотираш тялото си, когато, нали, има един такъв... Да отворим скоба за слушателите, които не са наясно с екстремни спортове. Много кратко, скайдайвинг и бейсджампинг. Скайдайвинг е когато скачаме от самолет. Там... С парашут. С парашут, да. Аз да питам, защото може да скачате и без парашут. Значи може и без парашут. Много е важно, когато се приземявате без парашут. Аз това винаги се шагувам, да обърна скобите чрез шага. Просто като се приземите, трябва да се петърколите. Много така, дълго. Да, това от... така, пренасяте вертикалната енергия в хоризонтал. Това под паркура научено, това е. Това е базови неща. Тоест, само базови ако сте неща. Тренирали паркура, може да скачате без парашут. Скайдайвинг без парашут. Да. Yeah. Също всеки може да скача скайдайвинг без парашут. Поведнъж. А бейс джампинг? Бейс джампинг е пак скок с парашут, но той се случва откъдето идва името бейс, билдинг, антена, спан, мост и ърт, което е скала. Бих обаче разделил все пак бейс джампингът и на две категории. Единият е терминал, другият е субтерминал се води. Или имаме два вида скоци. Аз бих класифицирал, че едните са по-близки до скока във вода, отколкото до скайдайвинг, другите са по-близки до скайдайвинг. Защото какво е всъщност скайдайвингът? Ти качвате самолет на много високо, скачаш и първо движението на самолета, въпреки че той забавя, когато хората скачат, вече има въздушна струя. Mm-hmm. Тази въздушна струя е някакъв материал, с който ти боравиш. Всъщност скайдайвингът какво е? Ти си... просто тялото си, твой двигател е земята, която те привлича и ти се плъзгаш реално по въздухът, който по течение. Е единственото нещо. Не течение, ами самото триене на струята. Okay. Струята я създаваш с двигателят. Okay. Земята, която те дърпа и просто триенето създава контрол, защото ти започваш все едно, ходиш по въже, но с цяло тяло, нали, ти балансираш. И съответно има много неща, по които могат да се работят там. Сега ще влезем и в дисциплини, които са в скайдайвинга, но да кажем, че основното е, че ти влизаш в струя, в която можеш да имаш някакъв контрол, имаш опорна точка. И когато скачаш бейсджампинг, терминал скоци, това са скоци, в които ти отново влизаш в тази струя. Тоест те са много по-високи. Нали? Дали ще е много висока антена, или много висока сграда, което е по-трудно, но пак се случва за малко време. Абе, тия блокове, за които си говорихме, не изглеждаха много високи. Да, ще стигнем до там. Това е другата категория. Тоест, високите скоци в бейсджампинга, които обикновено са от високи скали, те ни позволяват да влезем в струя след няколко секунди и да започнем да... Ще добежи точно до скайдайвинга. Да, т.е. пилотираме вече тялото си, но много по-близо до земята, за което вече ни трябват бейсджампинг парашути, които са различни. Те се отварят много по-бързо, скатават се, сгъват се много по-прецизно, но те може да ги отваряме много по-ниско. Тоест, ние правим също, което правим в скайдайвинга, но много по-близо до земята и вече когато облечем костюм, дали ще е
такъв като голям къщеризон или вече ще е катерица, или дори ще скочиме с метла, както ние скоро скачаме. Да, гледах някакви неща в Инстаграм. Да, но ти започваш да пилотираш тялото си. Другия вид бейсджемпинг е когато скачаме много ниски обекти и там не стигаме въобще до тази струя. Тоест ние през цялото време нямаме опорна точка. Тоест, нали, единственото, което имаме, е опорната точка от обекта, който скачаме. Тоест, затова казвам, че е по-близо до акробатика или скокова вода, защото ти реално позата ти, в която ще отвориш парашутът, не е позиция, която ти можеш да контролираш. Защото когато влезна в струя и пилотирам тялото си, аз мога да се обърна по гръб, после да се завъртя. Да, по... Ако те разбирам правилно, като човек, който няма никакъв опит с тия неща, освен да им се възхищава на видео най-често, защото е най-сигурно, всъщност по-голямото майсторство обратно на интуицията е скока от по-ниско. Защото ти имаш повече сигурност, когато можеш да пилотираш тялото си по въздушни течения, стройки и така нататък. Докато скока от, да кажем, типа блокове и то тази височина сгради, много известно твое клипче скорошно, което всички са гледали най-вероятно, това изисква много по-голямо майсторство, защото ти нямаш опорна точка. Обратното. Обратното, защото да пилотираш тялото си в струята не е толкова лесно, колкото изглежда. Не е, нали, гледам наляво, отивам там. Има върта вулан. Да, малко по-сложно е. Тоест отнема много повече време във въздуха и в най-добрият случай, ако отидете някъде на тунел, има такива закрити тунели или открити с струя, която се създава от големи мотори. Там може да се тренира как се пилотира тялото, което е малко по-сложно. И това, ако го правим в бейсджамп среда, е много по-опасно, защото ако не знаем какво правим, можем да тръгнем към скалата, да си изпилотираме тялото, ако не знаем как се случва. Mm. Така че е много по-опасно, когато скачаме обекти и влизаме в струя. Когато скачаме ниски обекти, реално всеки може да го направи, просто скача напред и парашутът се отваря. Този скок, който направих аз последно от този блок, който е 67 метра, там парашутът е направен събране по начин, който да се отвори много бързо и освен това самият малкото парашутче, тук сега ще навлезна пак в детали, но при този скок конкретно просто скачаш, трябва да си, нали, в една окей поза и стига да не се превъртиш през глава, което, нали, вече трябва да си страшен виртуоз, за да го направиш. Но разбираш, че малкият парашют отваря големия парашют, нали така? Ти не даже не дърпаш и... Но автоматизирано всичко. Така, малкият парашют отваря големия парашют. Само, че микрофончето си дръпна. Малкият парашют отваря големия парашют, но вече трябва да имаме малко повече височина. Защото какво става? Ние връзваме в случаят на този скок от блокът, то се вижда. Малкият парашют е вързан за блока с една брейк корда, се казва, с въженца, които се късат. И какво правим? Това е съм аз, това е моят парашут и аз качвам от сградата. Когато системата е вързана, тя се разтваря изцяло и когато се разтвори, аз тръгвам с нея. Mm-hmm. Ако скочим заедно с цялата система и с този пайлотшута, скоча и го фърля, цялата система ще се разтваря, докато ние падаме заедно. Става много по-късно. Точно така, но става много по-късно. Да. Съответно, тук пак ще навлезна в много детайли, но... Не дей, че вземе някой да тръгне да скача от блока, бе, човек. По-скоро няма, защото е сложно. Да. Но, side note, по-специфичното при ниските скоци, особено, нали, ако не правиш някакви салта и така нататък, което вече е по-различен скил, за който казвам, нали, че по-близко скокова водата, но ти можеш да практикуваш бейсджъмпинг и да не правиш нито едно салто или завъртане, защото просто кефиш да скачаш. И това вече става въпрос ти... Да си летиш. Да си летиш. Yeah. Но специфичното при ниските скоци е, че трябва да имаш добър canopy control, да контролираш крилото, защото земята идва много по-скоро и бързо. Okay, и обикновено приземянията са много по... Бързи. Да, или пък зависи от терена сега. Ако скачам някоя антена, примерно, която имам голямо поле за кацане, нещата са окей, но пак трябва да съм готов, ако има някакви обекти, да се предпази. Освен това, наистина трябва да знам как се лети това крило, съм свикнал с него, за да мога да го приземя хубаво, за което отново ти идва или парапланер тренировка, да си свикнал да летиш крило, или скайдайвинг тренировка, защото при скайдайвинга отваряш високо, имаш много време да пилотираш крило. И съответно бейсджъмпинг крилата са и много по-щадящи, като
по-големи са, с по-големи камери, крилото е малко по-бавно, няма толкова люлещ елемент. Едновременно с това са направени така, че да могат да летят назад. Имат, нали, много, много по-сейф са, много по-бавни са, за да можеш като се отвори, ти да имаш време да се приземиш. Повече контрол. Да, да имаш малко повече време, да имаш повече контрол, да може да се приземиш на по-тясно пространство. При скайдайвинг какво се случва? Ние започваме, скачваме с големи парашути, но постепенно почваме да сваляме техния размер, защото в крайна сметка по правило на всяка дроп зона трябва да отваряме парашутите си на над 1000 метра и между тия 1000 метра и земята малко става скучно. И съответно почваме да сваляме размера на крилото и профила на крилото. То става по-летателно, по-опасно, много хора се контузват точно в тази част на скайдайвинга. Даже да не кажем, че при самия скайдайвинг най-опасната част е точно приземяването, защото стигаш близо до земята. Колкото ти е по-малко крилото, толкова повече опит имаш нужда. Но естествено, както казахме преди малко, колкото си по-подготвен, толкова се поставяш в среда, където можеш да се контузиш. Но, знаеш кое е много интересно от всичко, което казваш? От една страна, никой, който гледа тези скокове, не си мисли за това, че проблема идва след като ти се отворил парашут. Айде, не проблема, но една от трудностите е кацането. Всеки си казва, скочи, парашут се отвори, всичко е наред. И другото, което си мислех, докато те слушам, всъщност, да, риска, айде, по-зелен човек, повече новобранец може да скочи от сграда, но трябва да е минал през цялата подготовка на високите скокове и летенето и да може да управлява парашута и системата да е построена както трябва. Те са изключително много елементи. Всъщност никой не си дава сметка според мен за това колко много елементи има, за които вие мислите и разчитате. Не, аз си го представих, знаеш какво, пилот от Формула 1 сега тук да седим да знае всека една част какво прави в двигател, как се случва. А при вашия спорт това е необходимост да знаеш всички неща, как работи изобщо това нещо. Това е необходимост, но според мен, всеки човек, който застане на... Може би не се замисля, когато го гледа в интернет или си мисли за това, но примерно ако застанеш на ръба на една сграда и имаш парашут на гърба, ще изскочиш много въпроси в тебе. При мен философски най-вече. Освен философските, със сигурност няма да си сигурен това дали... Какво се случва. Да. Тоест това е винаги първият... Как да го кажа? Страхът идва от там, основното нещо. От неизвестността. Нали? Затова хората ги е страх в гората през нощта. Защото не знаят какво ще ги нападне. Дали ще е мечка, дали ще са извънземни, дали ще са духове. През деня не ни е толкова страх, като знаем къде сме и така нататък. Тоест страхът какво идва? Като всеки хорор филм идва от неизвестното, което изведнъж, нали, те удря. Ти заставаш на този ръб и ти не знаеш всъщност дали тази система ще сработи, как сработи, не тя, ако просто ти сложи на гърба, ще си задаваш толкова много въпроси, че просто няма да го направиш. И ще имаш нуждата да си отговаряш на тези въпроси, докато не изчистиш всички въпроси и не остане единственият въпрос вече тук, нали, екзистенциалният. Но, Макефи, разликата, извинявай, поне сещам, нали, Весел вчера ни беше на гости и той го пита, аз не имам, комуникирал съм с скайдайвери, знам, че там, нали, религиозно си скатават парашута по определен начин. Той не разказа една история как е така набързо натъпкали в раницата им парашут и скочили някъде, защото са бързали нещо и общо взето, за да не изпуснат момента за скока и вика, отвори, са жив, съм, няма страшно, всичко е наред. Така че две различни начина, по които човек размишлява за това нещо. Аз знаеш, какво си мисля? Готин паралел просто. Как хората сме много странни същества. За нещо такова, раница на гърба или въже, система, която... Да, абсолютно си прав. Аз, ако съм на ръба, ще искам да знам всичко. Искам да знам кое е произвел въжетата, кога, изобщо до детайл. Обаче, качваме се на самолета, летим. Някой знае ли как самолета лети, какви системи има? Не. Не. Качваме се на високоскоростен влак или на метро, движим се. Качваме се на автобус в градския транспорт. Кво е пил шофьора днеска? Никой не се интересува. Обаче виж за нещо, колкото по-близо е до теб, колкото по-директна е връзката, по-си склонен да искаш да си сигурен, но пък за нещо много по-гигантско и много по-комплексно, като самолет или транспорт, си такъв, не, просто се возя. Не знам, странно е. Особени сме. Тоест, затова много често, като ми кажат или аз кога на някой, че не обичам да летя малко, нали, въпреки че ми се налага. Защото не знаеш какво се случва, нали? Да, не знам какво се случва, малко така се психирам. И тук вече разчитаме на статистика, разчитаме на това, че има
нали, доста сейфти процедури, които се минават преди всеки полет. Нали, т.е. все пак малко сме информирани за какво се случва. Освен това, да, че цялото нещо като цяло е глобализирано и се случва постоянно, нали, ни кара да, да се чувстваме по-сейфно. Всички стръпваме, когато има малко турбуленция. Нали, колко да, сме... И то пак е от незнанието, според мен. Точно така, от неизвестно. Но аз съм чул история на българския национален отбор по целно кацане. Тръгва на световна купа за Дубай. И поради някаква причина трябва да си вземе парашут. Не си чекин парашут, нали, да си чекира парашут, не ми се качва като ръчен багаж с парашутите. Представи си хората, които влизаш в Turkish Airlines да пътува за Дубай и гледаш някакви хора с парашути влизат. Нали? Колко си сигурен в самолета? Който... Представи си ти как се качва много пъти с парашута на... Как те гледат хората? Ми то не се разбира, то защото това ще е, да питам, да, е тръба. Той... Но естествено ми минават глупите мисли, ако самолета се счупи, как си намирам парашута и правя, нали, така наречена тетрис джъмп, по-мовикът на шага. Защо, кога... защо е тетрис джъмп? Еми, защото трябва да си облъжиш парашута, докато падаш. Да. Но това са естествено такива невъзможни истории като цяло... Ако нещо се случи с самолета и той, кажем, се счупи или нещо стане, като цяло така ще разхвърля, че много бързо ще си заминеш. Надали ще имаш възможност да излетиш, да скочиш от самолета по ред причини. Първо, кажем, тук вече влизаме на фантазмагория, да, но да кажем, самолета се чупи на две. В момент, в който той влезе в някаква авторотация, това ще е с така главоломна скорост, че ти ако си с колана, ще припаднеш много бързо. Той заради кислорода. Ми, защото влизаш в претоварване. Или най-малкото така ще разхвърля, че веднъж ще удари в някъде, да, че си чао. Нали? Другото, което, ако кажем, не се счупи самолета, но ти решиш, че искаш да излезеш, това също не може да се случи, защото когато е пресоризиран, когато... Саша, ни съсипат коментарите. Не знам, да, нямам идея, аз не знам. Да. Херметизиран. Да, самолет. Да. Не можеш да отвориш вратата, да, а пък да кажем и в случай, че я отвориш, ако изкочиш този самолет в тази струя, така ще се натрушиш в еуроните или в страната му, или ти не можеш да излезеш в тази струя. Ще те смуча веднага. Да, даже има един много известен случай, със сигурност сте го чували, най-популярният измъкнал се крадец D.P. Cooper. В, не сте го чували. Нещо ми говори, но не си спомням. Ами той е така, като градска легенда, е базата на много филми или пък често, примерно, се появява в поп-културата като не така градска легенда, но е истински случай, в който всъщност един човек отвлича един самолет, той казва, нали, пише една бележка на стюардеса и казва, спокойно сега, нали, самолета аз го взимам и поставям условията, какво се случва, и той казва, сега ще ви излъжа точно къде бяха полетите, спомни си, че едното летище беше на Чикаго, той казва, самолет каца, искам там 20 000 долара, примерно. Нали, напишете в Википедия за зрителите, D.P. Cooper, и ще видите историята точно в подробности, за да не казвам цифри, които не са така, но това, което спомня, това е преди, може би 70-те се случва. И той казва, не искам си колко пари. Самолета пак излита и казва, на следващото летище искам същата сума и освобождавам се едно самолета, и самолетът каца на ното летище, взима парите. Между двете обаче летища той си е направил траекторията, съответно, че този самолет трябва директно да отиде от Чикаго до еди къде си, и се подготвил да скача от самолет. Но този самолет е с... съответно, още не се знае кой е този човек. Много хора казват, това е Чичо ми или дядо ми, нали, така да има всякакви легенди, но не се знае кой, не се знае всъщност дали е оцелял, но той е бил много подготвен, съответно, за ситуацията. И е знал, нали, как стоят нещата в... чисто физически. И се качва на самолет, който сте виждали, стълбичката му се отваря отдолу, от коремчето, и казва, нали, до каква скорост да намалят скоростта на самолета, и скача оттам. Вече, дали успял да се приземи и къде е отишъл. Къде си харчи парите? Къде си харчи парите е мистерно. Това е истински случай, който се случва. И до ден днешен не го... До ден днешен не се знае кой е. Човекът е командирт. Назначен на... Не, командирът самолета се едно иззема командването на самолета, т.е. взима го за заложник, самолета каца, дават му парите, самолета излита пак,
човека изкача от самолета, всички са живи и здрави, се прибират на следващото летище. Него го няма. Нали, на... А няма ли манифест с пътниците, от като човек от къде се появява в този самолет? Това е в крайна сметка и доста по... не казвам пак 60-те, 70-те. Да. Те не се е водила така. Всички, са, имало... всички пушат и са пияни на борда най-вероятно. Това с тия години всички павкат цигарки и се наливат с уиски. Ехе, бе някакъв човек, да идете. Не, казвам нещо, тук скочи после. Има манифест, затова се знае, че този човек е Дипи Купър. Аха, табе, верно. Нали, кой е той? Значи тая велика сцена на екшените от 90-те години, в която някой отвлича самолет и там примерно убива някой, отваря вратата и е такъв, ха-ха, so long, sucker, си скача, нали, с парашюта. Не знам, що за Уесли Снайпс сетих, той има един такъв филм, дето спасяваше един самолет. Той не беше ли в със змии нещо? Е, не, той не със змии има, ама имаше с един самолет, който, както и да е, тая сцена легендарна, в която това няма как да стане. Отварям вратата на 10 000, там колко, 10 000 метра, примерно, да. И казвам, чао нещастници, и скачам. Кислород няма проблем, да. Зависи вече с каква скорост и откъде изкача от самолета. Но отстрани няма как. Очевидно. От вратата няма как. Има да... как. Трудно. Няма ли трудно да се разцепи от натоварването, от дехерметизацията? Може би е разхерметизирането. Съблезах в някакви. Нещо интересно ми е дали възможно това. Кога ще питам някой като него? Да. Следващия полет мога да пробваш. Не е невъзможно. Дали ще оцелееш, много е специфично от състоянието на самолета, скоростта на самолета, посоката на полет в момента. Нали, малко специфично не е. Ако се качите на skydiving самолет, той нали, винаги намаля преди да се изкача, но аз съм изкачал така самолети, които не намалят толкова или пък с пилоти, които не са свикнали да пускат парашутисти. И нали, ти усещаш какво е да изкочиш такава скорост и става въпрос за 120 км в час, примерно, нали, обикновено намаля до 80. И се усеща, че нали, нещата са малко по-тегви. Представи си да изкочиш в струя 600-800 км в час. Нали, малко пътническите големите, които да, са... Да, ти малко се удреш в нея. Това е нали, сериозна струя. И представи си, ти имаш врата, от която трябва да изкочиш, но в момент, в който се подадеш от нея, те да удрят 600 да. км в час. Нали, те направо си те забиват в самия ръб. Ти нали, да. Нямаш време да изкочиш и да влезеш в струята. Камо ли да ги погледнеш? Чао неща, да. Той е само че... Може ли това е... На че само. Ако могат Meatbusters да го проведат. Няма вече, за съжаление, не ги дадат вече Meatbusters. Май приключиха, да. Добре, кога започна с тия неща? И са, наговорихме си за в началото време, кога започна с... Аз тръгнах. Няма значение. Дошъл си на правилното място. На правилното място дошъл. Как започна с това нещо, защото нали, не съм... изведнъж, защото нали, пак 2005-2006, тук тренирали сме в залата в Герена. Даже бяхме, знам дали знаеш, не си спомняш, обаче бяхме на изпита в надфиз, заедно за монтаж. Аз бях за режисура. Така ли беше? За режисура ли беше? Няма значение, бяхме на изпита заедно и след това някакси, нали, не знам какво се случва и веднъж гледам каскади, неща. Как почна с това нещо? Значи. Как почнах с скайдайвинга или как почнах с паркура? Почнах с скайдайвинга. С паркура ще се върна после пак. Ама да. С скайдайвинг как започна? Не, каскадите. За каскадите ще... Не, с скайдайвинга. Скайдайвинга. Скайдайвинга и с бейджъпинг как започна? Скайдайвинга още... нали, преди години исках се занимавам с това, но чисто финансово, логистически, така нататък нямах много представя как ще се случи. Имах и други, нали, как да го кажа... цели, които не знам дали са... Не мога да нарека и това, което правя като цел. То винаги е било някаква така обсесивност по... Аз го наричам някакво безмислено развитие на умения до така високо ниво или което успея да стигна, но някакво... Безмислено развитие на умения до високо ниво. Това е много силно между това. Примерно, но... В крайна сметка, дори може би оправдание, но всичките неща, които правя, си ги оправдавам, защото те винаги водят до нещо. Не знам какво ще е. Mm-hmm. В моя случай ме заведоха до Джеймс Бонд и Холивуд. Да. Без аз да имам някаква ясна цел, защото много хора може би имат много добра проекция за това къде, как иска да стигне, какъв е път. Аз нямам нали, много неща и може би повечето хора дори не знаят как се случва цялото нещо. Както и с каскадите, аз не знаех, че
това нещо е отвъд да те викнат за един ден да скочиш през един прозорец и да си тръгнеш. Не знаех, че в каскадите има креативен процес, че има толкова много мислене, че е свързано с арт процеса, че е че в него има много технически познания за това как ще направиш определена каскада. Даже после мога да се върна, между другото, за точно имах конкретно за ригинга, което е връзването на въжета и хора фърчащи и страхът как менажирам каскадьори, примерно, защото тук не мога да се върна после това, но не знаех реално точно какво е са каскадите, но цялото ми развитие като фриранър, като маршал артист, като катерач, всички тези неща съм ги правил просто от желание да ги правя. И дори когато връзвахме такива люлки с въжета по старите сгради, един ден връзвах пак въжета за този път за Doom, за един филм снимахме в България, Doom по играта. И пак се озовавам на... Това беше с този, с Вин Дизел? Не, това е... Според мен си мислиш за Дюн и след това си мислиш за хрониките на Ридик. За хрониките на Ридик си мисля. Защото прилича на Дюн. Да. Там майте ти ремисата, но не е с него. То си е по играта Дум, сещаш. Да. Не, Дюн не го намесих, защото там е друго ниво, вече не е като хрониките на Ридик. Нивото кинематографично е малко по-различно там. Просто осъзнах, че в момента правя това нещо, което съм правил без никаква идея за перспектива, но ми плащат и го правя за киното. Mm-hmm. И нали, всички тези умения всъщност доведоха ме до каскадьорството. Тогава ми се обади всъщност Анимир Стаматов, наш от най-големите координатори, страхотен човек, много благодарности и поздрави. И той ми каза, искаш ли да научиш малко повече за каскадите, да тренираш с нас. И аз тогава разбрах, че тази професия всъщност е точно за мен, без да я търся. И така, нали, всъщност ние говорихме как снимам до скайдайвинга, но скайдайвинга в този етап от живота ми беше малко назад, беше една така своеобразна мечта, за която пак не знаех пъти какъв е и нямах времето и финансите да инвестирам в него, защото скайдайвинга е доста скъп. Да. И съответно или трябва да се отдадеш изцяло, или да идваш някъде от old money и да... Нали, имаш, как да обясним на българските ни слушатели Old Money? Old Money. Наследствени пари, примерно, да кажа. Ама то в България звучи социал. Не, може да си младо IT, което си подарява така... Не, мислите ми, че в Штатите Old Money е примерно нефтени и някакви стари. В България Old Money е соцпари. Соцпари. Куфърче от 10. Да кажем, имаш по една или друга причина средства. Да. За които да започнеш да се занимаваш с това от ранна възраст и лесно да станеш професионалист или да го превърнеш в професия. Другият вариант е просто да отидеш и започнеш да работиш на дроп зона. Моите по-ранните тогава амбиции бяха по-към паркур, към бойни изкуство, към Холивуд. И по-късно реално намерих дупка в живота си, да кажем, или успях да го позиционирам в времето си, за да може да прогресирам, защото, както казах, малко съм обсесивен и нали, не искам просто да правя нещо, искам да го докарам до някакво ниво, което естествено, винаги, каквото и да правиш, ти знаеш и с маратоните. Примерно, почваш и постепенно нивото малко бяга от теб. Тоест, ти гониш някаква визия за това какво искаш да правиш, какво искаш да си, обаче отивайки към него, то постоянно се променя и те изпреварва. И ти нали малко доконваш. Там нещата, поне при бейсджъмпинга, почва да стават малко опасни. И тук вече влизат нали, доста такива философски тързания. Но ти ме пита и преди малко за скайдайверите и за бейсджъмперите. Но една разлика основна, тук пак мъквам вече, съвсем бягаме, но една от нещата, които са много различни от
скайдайвинга и бейджъпинга. Бейджъпинга е малко по-интровертен и малко по свързан с планината. Не, ти не, не си обвързан с дроп зона, т.е. нали, място с къде по-ефтин е бейджъпинга, освен това, нали, доста по-ефтин, особено ако го правиш нелегално. Легално, но ако го правиш от, от обекти, до които застигаш до, по някакъв път, е напълно безплатно и е съвсем друг вид изживяване. Тоест, те са свързани, но не са и толкова свързани. Как го кажа? Едното, малко отиваш в мола да правиш нещо, нали, което пак е забавно, да кажем, но другото е в природата. Нали. Да. Малко по-аз клоня към по-малкото хора и природата. И много хора отиват в... Просто искат да го правят това в планината, там ги влече. Хората са други. Също на много дроп зони по света има и малко... То си е като един замък. И хората вътре има си крал, офицери и всички малко така те гледат лошо. Има иерархия. Има някаква иерархия, малко е така... Ташак. Нали, да кажем. Не винаги. Има и много места. Тая година само съм скачал в 5 различни страни и нали, има страшен вайб. На някои места пък е малко по-така, не приемат новите или малко повече се карат, сърдят. И аз примерно трудно дигам на непознати номера или трудно въобще се обаждам или трудно отивам в социална среда малко така. Нали, мога, но ще предпочета да съм другаде. И съответно, нали, те казват, скайдайверите отиват, това, което ти каза конкретно е, не знам те или ти го каза, не знам какво точно си мислиш, но все едно, че естествената прогресия от скайдайвинга е към бейсджъмпинг, не е. Mm-hmm. Нали, много хора си остават в скайдайвинга и там има много какво да се прави. Там, нали, имаш да летиш крила, да си летиш тялото в големи формации, има състезания по такива формации, има състезания по целно кацане, нали, има послупване с такива малки парашути. Нали, има много какво да правиш, въобще можеш да не стигаш до бейсджъмпинг, но има много хора, които отиват на бейсджъмпинг, защото ги влече. И другото, което е, ти отиваш в планината и там някакси хората... Нищо не им дължиш, те нищо не ти дължат и цялата ни комуникация, която се случва, е много непринудена и много няма его, няма... Тоест, ако те разбирам правилно, едното е по-флаши, повече свързано с комюнити от хора, които обичат да са сред други като тях, вниманието, малко по-мейнстрим като елемент, другото е по-интровертно и, както каза ти, не попадаш в структура, отиваш заради скока и не си дължите нищо, не е нужно да се впишеш, да играеш тази цялата игра, която... Да, то не, че е нужно, ти можеш да си отидеш интровертно и на дроп зона и да отидеш и да си скачеш скош, но пак, тихичко, нали... Тихичко да си скочиш. Пак е свързано с... работно време. Пак е свързано с хора. Пак е свързано с пари. Другото е, нали, можеш просто да излезеш и да отидеш да го правиш, да живееш, нали, както ние сега един месец живяхме на палатка и с кемпър и си скачахме там на скалите. Конкретно основното място, което скачахме, е така обвързано с доста хора, защото е много популярен спот. Има бучета, които те качват до голяма степен, но много другите спотове просто тръгваш в планината, вървиш и не виждаш нито един човек, може да видиш някой на екзита. И, нали, по-свързано е с планината, повече знания са необходими, повече да се довериш на възможностите си и на приятелите, които са по-опитни. Нали? Съответно, ти ако отиваш да го правиш сам, винаги го правиш на базата на знанията си, на знанията ти за конкретния спот, на знанията ти за твоите умения, нали? Никога не надскачаш супер много, но, нали, обикновено се случва с приятели, с ментор, с нали, бутаме с един друг. Ние сега бяхме три момчета конкретно. И... Да, комюнититата са, общностите са различни, очевидно. Да, има, нали, много повече отвъд това търсене на адреналина. Все едно, скайдайвинга ми писни, искам да ходя, скачам, бейджъпинг, да се стресна. Ако искаш да се стреснеш, отиди примерно и скочи в, не знам, в клетка с
питбули и бяга или не знам, отиди на матч на Левски ЦСКА и много ще стреснеш. Примерно влезни в агитката на Левски червен, направо такъв адреналин. Добре, няма ли го пристрастяващото усещане на адреналина? Дали, чели сме за отделянето на ендорфини и така нататък. Няма ли го този момент, в който става малко като някакъв вид наркотик, който те искаш още от същото, или това е мит по-скоро? Може би, но нали, всеки пристрастен не го признава или не може да го осъзнае, така че може би да, но това, което все едно... Па и няма клиники за такива. Да. Трилсикъри, адреналин джънките. Дали вдъхновен от... Понеже в крайна сметка с теб се виждали на изпита за надпис, нали, аз винаги съм правил филми и съм снимал, още вдъхновен от сноуборд филмите, винаги ме е влечало визуалното, винаги ме е влечало движението. И нали, това е нещо, което ме е отвело по този път, но не бих казал, че някога е било адреналина. Все едно никога не съм си мислил, бе, какво ще правя така, че да се стресне или да има адреналин. Това, което ме вкара в паркор още на времето, не е било, че ми се практикува екстремен спорт или в сноуборда, не е било. Ти просто искаш да изпиташ това движение. Ти искаш да си този човек. Все едно, нали, не като за пред хората, но за пред себе си. Ти искаш да си способен на това нещо, което... А адреналина е просто бонус от цялата работа. То не е повода да го направиш. Точно. Супер. Да поговорим малко за кино, защото ще ни съсипят от въпроси за кино, кариерата ти като каскадьор и координатор и така нататък. Първо, едно кратко резюме. Кажи ни няколко филма популярни, по които си работил, просто за да дадем контекст на хората, които ни гледат. Последно работих по Heads of State, който е нов филм и съответно не се знае, но скоро ще се разбере за него. Преди това работих основно като каскадьор и като цено цялата палитра на това да си каскадьор в филм, от дубльор до някаква степен ригинг, до заснемане на привизите, до хореографии, до нищо навлезе с подробности. Mm-hmm. Преди това снимах Бързи и яростни миналата година. Това там бях... кой 10 ли е? Какво е това? 10, да. 10, да. Това там бях стънт ригър и също снимах три сцени като екшен камера. И преди това съм снимал Джеймс Бонд, The Enforcer правихме тук с Антонио Бандерас, там бях с любимия ми координатор Сенов Майстора. Много поздрави. И наистина, всеки спрякор Майстора заслужава майстор. Поздрави от всички. Да. Той е майстор. Особено в тия среди, ти да. Майстора си е... Да. Снимал съм Джеймс Бонд, там бях като ригър също. Кой Джеймс Бонд? Последния. No Time to Die. Окей. Okay. И още доста филми тук. Това са много големи продукции. Хелбой, да. Да, нали, от тези, които са снимани тук. Бояна, да. Това ми е, може би, първият така голям филм. Въпреки, че първият беше на времето Конан, но там бяхме като паркуристи, спешъл, нали, не бяхме баш каскадьори. Специална масовка. Да, не разбрах точно какво е... да си каскадьор, защото съм малко по-бавен според мен и не ги осъзнавам много нещата. Ти имаш портфолио. Това са, в смисъл, някои от филмите, които спомена, са много-много големи продукции в последствие и световни блокбъстери. Как се стига до това ниво? Това е... Ами ти много широк спектър от неща избори. То не е просто каскадьор, то е и екшен камера, и координатор, и ригър. И това са различни неща, реално. Да, но са свързани. Да. Аз твърдя, че просто нещо се объркали хората и затова са ме викнали на тия филми. Все още не мога да разбера. Защо ли всички каскадьори, които познавам, имат едно такова... Ние сме сбърканите хора, които са попаднали на филмова площадка, които се оказват верните за тази работа. Да, поне свършим работа, като сме тук. Поне свършим, да. Но в крайна сметка това, което казах, може би... Това, което се случи при мен е, че аз вдъхновен от сноуборд филмите, ние правихме и паркор постоянно, снимахме и монтирахме, нали, винаги съм, това визуалното е било в мене, нали, все едно виждам нещата малко в картинки, монтажно, в музика, това дали е добре или зле. Истината е, че аз пак съм в 2005 година.
2005 година форума на FairRunBG имаше конкурс за най-добри видеа. Ти тогава мисля, че го спечеля. Аз сигурно съм гласувал за тебе, защото участвам в един такъв конкурс, но беше... аз няма как да участвам. А ти верно, че ти беше част, ти беше зад този форум. Това е малко странно да направиш конкурс и да... Корупция, България. Получаеш, но... Гледал съм видео, което бях много впечатлен, мисля, че е било... Може да е било друга, да. Спечелихме Exit Film Fest. А, да. Заедно с всъщност първото място го деляхме едната година с момчетата Космос бяха направили с номбърдисите. Така за заснемането. Каза, че винаги се... Да, винаги съм мислил малко в картинка, което и това ви казвам, все едно каскадите има много снимане. Тоест, когато тук вече навлезна в детайлите, може би на каскадьорската професия, така и така, също натам тръгнахме, е, че когато се даде сценарият на един координатор или нали, ти комуникираш с някой режисьор, той ти праща сценарий, това, което аз правя, минавам през целия сценарий, ти четеш го и маркираш всичките сцени, където има някакъв екшен. То е от най-простото нещо до най-сложното нещо, което ще е всъщност ти го и контролираш. Тоест, примерно, аз казвам на режисьора, виж това, първо си го написал и не е реалистично, нали, чисто като... Тъпо е, да кажем, примерно. Но може да направим това. Или пък, да, може да направим това, ще стане по еди кой си начин, ако искаш конкретно нещо. Или пък, между другото, ние, моето крю, или пък аз, отдавна съм си намислил този, имам си списък, нали, с няколко вида, примерно, различни видове, сцени, каскади, които... Ще свършат работа конкретно за филма. Които свършат работа, които станат готино, защото, нали, това е и все едно как аз функционирам. Аз виждам нещата в картинки, но основно ги виждам в движение. Тоест, нали, аз малко затова съм и в тази професия до някаква степен. Виждам нещата динамично и в картинки. Нещата, за които си мисля, обикновено са екшена и съответно така сформираме някакъв вид филм. Нали, екшенът във филма. Но ние маркираме всичко, което е като... сцени, където се изисква екшън и за голяма част от тях, примерно ти имаш просто един ред, който пише тук се случва някакъв бой върху влак, примерно да кажем, или пък в кола. И ти съответно трябва да измислиш какво точно се случва, да следва някаква логика, да е възможно. И след това, вече когато започнем подготовка, което ми е любимата част от всеки филм, преди да въобще се снима филма, нали всички каскадьори започват да работят върху това, да заснемат и да създадат тази сцена като привис, се казва. Естествено за нали, по-сложните сцени, но понякога и доста прости неща, където, примерно, по-сложното е работата на камерата. Да кажем, имам някаква идея за как искам се случи този момент. Съответно, ние трябва да го визуализираме, за това се подаде дали ще е на проб, защото те трябва да създадат някакви неща, дали ще е на DOP-то, за да му кажем това искаме да се заснеме така и те се подготвят за да се заснеме, да се тества по този начин. По този начин това ще изисква дронове, това ще изиска Ерик Фоси. Друга част, ние заснемаме изцяло ние на чернова, в зала, правиме си някакъв вид, взимаме размерите на стаята, примерно, каквото ще, къде ще случва екшена и почваме да хореографираме целият екшен. Затова си има файт хореограф, затова си има нали, някой, който снима, монтира, слагаме ние ефектите и правиме една чернова, която не е готова за филма, не е с костюмите, които са оригиналните, не е на оригиналния сет, но ние правим някаква визуализация, която след това, като се поставиш, е същия екшен. Той и започваме... помага много на режисьора нещо такова, защото той може да види буквално това, което е написано като опции, как би изглеждало като движение, да даде нови идеи за гледни точки, ракурси и така нататък. Това е супер полезно нещо. Също ние трябва да установиме дали въобще е възможно дали това, става, което си мислиме да случи, защото ако има някаква сложна сцена и ти оставиш за деня на снимки, ти рискуваш това да не стане и
общо взето проваляш един снимачен ден, защото дори не можеш да изчислиш колко време ще отнеме, дори не можеш да изчислиш, ще седи добре. Другото, което правим е, че ние тренираме с актьорите и ги подготвяме за определен екшен, да видим те въобще дали могат да се справят, за коя част ще трябва да взимаме дубльори, нали, т.е. то дубльор винаги си има, на коя част ще трябва да запълни той, колко може да направи актьора, така нататък, докато не се стигне, нали, този привис зависи за коя сцена, естествено минава през преработки, докато стигнем до това, което искаме, и понякога на деня на снимките може да се съкрати още повече, просто защото почва да къпкомера или кръчкомера да почва да върти да цъкат паричките. И... Да. Има ли си случай, в който актьор или актриса е направил или направила сама всички каскади в един филм без да ползват дублери? Такова малко Том Круз стайл, нали, легендата. Не. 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 Винаги в някакъв момент има... То не е само дали актьор е способен, то е и дали... Договора му позволява да го рискуваме. Да, да, okay, да има застраховки, да някакви трябва да се случат. Например, Хенри Кавил е известен с това, че си прави всичките каскади и държи да си ги прави. Тук вече, естествено, договорката зависи от него. Как той се е договорил с продуцентите. И все едно, ако ти си някакъв голям актьор, примерно аз съм голям актьор, ти си продуцент, и аз ти казвам, аз си правя каскадите. Ако искаш да работиш с мене, ако искаш да ползваш моето име, за да, да се прави този още филм, преди договора се обсъжда. Да, това е абсолютно предварително и вече, нали... А Том Круз, коментари покрай ти като един истински каскадьор, знаеки, нали, цялата митология, и то не е митология, той човек си прави много от нещата, не всички, но много от нещата си ги прави. Как се случва това изобщо според тебе като разговор, като риск? Как се чувстват каскадьорите около Том Круз, които го подготвят за неговите каскади? Mm. Защото, нали, ако потрошим Том, лошо за всички. А Том иска да скочи с мотора. Не, Том, не си готов, спокойно. Готов съм, че аз съм го правил. Да, да, но не си готов. Как се случва тази динамика? Той е продуцент. Той е продуцент. Той решава. Да, не е нужно да пита на продуцентите дали може или не. Той диктува. Те са негови филмите. Така че... Той е достатъчно луд да... Може пък и да рискува. Сигурно там е подготвен са човек. Половин милиард долара за там, колко беше последната мисия, да скочи всички каскади, ако нещо се пречука, да потъне. По принцип, хубавото е, че той е някакси, в крайна сметка ти трябва да изхарчиш много пари за този филм. Не само, че струва много пари, но ти трябва да изхарчиш много пари за този филм, защото не върви да направим един филм, който ще изкара милиарди, да го направим за 100 хиляди долара. Нали, не става. Никой няма да ти се върже. Освен това, голяма част от това, което работи специално за мислите невъзможно, е и behind the scenes. И целият пиар около това нещо е, че Том ги прави нещата. Това е истински. Малко като в киното от началото на века. Ти знаеш, че голяма част от актьорите на първото, на нямото кино, те правят всичко сами. Да. И то е такъв елемент на да, има сюжет, кино е, но ти наистина отиваш да видиш малко и тип цирков номер едва ли не на големия екран. Някой наистина ще направи тия неща. Което с напредване на киното в един момент всички претръпнахме и почнахме да си знаем, че гледаме CGI, знаем, че гледаме сложна хореография, изпипана. И в един момент, като се появи пак някой като Том Круз, който по абсолютно стария модел казва, не, това съм аз. Нали, последният такъв велик човек беше Джеки Чан. Той още е, но той правеше всичко сам. Да. И ти го знаеш, отиваш да гледаш него филм и знаеш, о, окей, Джеки е повод от всякога днес. Да. Джеки Чан конкретно, той е интересен и неговата история, но той не само е човек, който просто иска да си прави нещата сам. Той ги измисля. Едно. Да, те имат целия характер. Всъщност, когато почива Брус Ли, Джеки Чан е вкаран малко като негов заместник, негов наследник.
И първите филми, които правят с Джеки Чан, са в стила на Брус Ли. Да. Тоест той там е сериозен, такъв тих. Сериозен, да, нали, няма, няма хумор. Тази няма хумор. Креативност, няма хумор. Което е най-впечатляващата му черта. Точно така. Да. И всъщност не се получава. Никой не го приема като новия Брус Ли, защото да. Малко става... Нали, не можеш да заместиш просто стила на някой. Странно е. По ред причини няма нужда да ги обяснявам, всички знаем, малко не върви, но в крайна сметка то не му идва и отвътре. И когато той всъщност карва този свой стил, тогава става популярен и всъщност той тогава става Джеки Чан, а не новия Брус Ли. Да. И освен това няма кой да ги направи нещата конкретно на Джеки Чан, на Том Круз има кой да ги направи нещата. Нали, не бих казал, не съм виждал от него нещо, което аз да не мога да направя, колкото и да звучи как звучи самонадеяно, да. Примерно. Но просто няма. Може би, естествено, тренировката, например, за Halo Jump беше доста сериозна. Там има, нали, повече Halo Jump е там, където скача от самолет. Скача от самолет много високо и се приземява много близо много до ниско. Да. То тук има много, сега ако тръгнем безмислени неща, първо, защо го пуска то човек да прави Halo Jump над Франция и той се приземява на купон с над 2000 човека вътре. Все едно мисията му е да инфилтрира някакъв фестивал. Няма ли билети, бе, ме? Чисто, най-тъпия начин да влезеш на такова събитие, но най-ефектния. Защото киното в крайна сметка е картинка, то не е най-логичното нещо. Нали? Повечето филми, ако почнем да разбиваме драматургично, половината решения са абсолютно непрактични и глупави, но човек, ако се увлякал в тази магия, особено пък такъв тип филми, като Мисията и подобни, ти си вътре, ти приемаш нещата като такова е каквото е, той скача. И все пак. И все пак има билети, да, Том. Има много сложна хореография, която нали, ще ми отнеме на мене време, но ще направя. Докато примерно, при Джеки. Докато при Джеки Чан, там нещата са на съвсем друго ниво, на неговото ниво. Да кажем, нали, там, освен това, нали, ако се задълбаете в каскадите, които прави, те са изглеждат много прости, но са много трудни да ги, да ги измислиш. Нали? Изглеждат, да кажем, семпли. Една от любимите ми, но са едновременно с това толкова гениални. Една от любимите негови каскади, мисля, че беше в Кой съм аз, когато той бяга от някакви там лоши. Той винаги бяга от лоши. Да. Той така. Дори се бие с тях докато бяга. Опитва се просто да се махне. Той дори не е героя, да, лето да. Се намеси. Просто бяга и... така бяга. Той е на... Все едно, да кажем, на третия етаж на някаква строителна площадка, както и да е. И вижда едно въже и една кофа, или си намира, и почва да умотава въжето около кофата, връзва въжето за парапета, умотава въжето около кофата, както аз тук съм. Ти си правиш някакъв фрик там. Си правя някакъв фрик. Слага си го на кръста и се хвърля оттам и се размотава по пътя надолу. Което е, нали, за мен чисто е въобще да го измислиш, да стигнеш до това, не е да заявиш аз и правя каскадите. Да. То е да го измислиш това нещо. Дали заедно с екип, дали той да теб ти е хрумнала. Мисля, че е много работило. Нещо такова бях чел. Примерно, но да стигнеш до тази идея, отнема някакъв път, който не е това да ти е работа, а е това ти наистина да мислиш по този начин и да виждаш нещата. И затова там влиза всъщност и работа на каскадьорите. Все едно, ние затова правим екшена във филма, защото аз затова си мисля, все едно, там, точно така, там кони моята мисъл, нали, не е просто, викаме експерт, защото е експерт в определено нещо. Не, ти го викаш, защото в крайна сметка правиме, или аз поне се надявам, някакъв вид изкуство. Ни киното все още, докато въпреки че вече всичко е, нали, толкова клони към, както каза преди малко, сини екрани и глупости и така нататък, аз надявам, че все още е изкуство и, нали, ние сме се събрали да творим нещо, това да създадем нещо интересно, което точно хората така да видят. И ти, нали, викаш не просто експерти, защото са сейфи, защото са трябва да си сложиш експерти, за да продуцентите ти дадат пари, ами защото тези хора, те живеят, дишат и мислят за това нещо и те ще дадат на филма ти този привкус, екшена, който е, нали, защото, нали, те
те това живеят, те за това си мислят. И там влиза по-скоро каскадьорската професия. Естествено, да. Разбира се, вече тук тези хора са стигнали до примерно този екшън, който са измислили, защото и знаят как да го направят, понеже нали, ти минаваш стъпка по стъпка. Не се сещаш за неща толкова, които не можеш да направиш. Ти се сещаш за нещата, които са до някаква степен в твоята палитра. Все едно, нали, Джеки Чан не прави каскадите на Том Круз, не си мисли за тях, той си мисли за неговите ни. Джеки Чан е много интересен, защото там има толкова много Чарли Чаплин усещане, да, за всичко, което прави. Хем е каскада, хем е хумор, хем е изключително хитро измислено, но не хитро за професионалист да каже, ах, виж как го измисля. За мен, който не разбира, нещо си казва, колко интересно минало тук, падна. Изключителен, аз много го харесвам. И това, което ти не виждаш в филмите, той постоянно във всеки филм пада 6 пъти по гръб. Той, от високо. Той има ужасни контузии, този човек, да, да, потрошен е много. Ама той това му е в този част от хореографа, той пада по гръб и тя пошилка се дига от всякъде. Спомням си една история, гледах едно интервю с него. Той, понеже е бил част от каскадьорите, които са работили с Брусли в един момент, нали, той е бил от атакуващите, да, Брусли. И той разказва, аз съм вика на 17 години и Enter the Dragon, вече не си спомням кой е филм, и Брусъс на джагото ни. Гледава ли си това? И мен ме чукна, вика, малко по-силно. Аз съм, вика, един от многото. Защо не мога да говоря с него? Аз съм едно от момчетата. Чукна ме, вика, малко по-силно с джагото, но той разбра. И каза, спрете. И дойде при мен. И всички погледнаха и каза, are you right? Аз казах, no! Вътрешно си, Брус! Ама аз знам друго нещо, пък това Тарантино разказваше в някой подкаст и тази история, нали, като говореха всичко покрай, имало едно време в Холивуд, че каскадьорите не са обичали Брусли, защото той при него няма маркиране на удара. Не. Той си ги бие общо, каскадьорите много са мразили Брусли. Джеки е бил много щастлив, че е ударен от, от Брус и е драматизирал, той е много сладко го разказва, аз не мога да казва. Аз вика, не бях изобщо вика сериозно, но седих и страдах просто за да бъда с него, да контактуваме, да имаме. И вика, до края на снимките той ми обръщаше внимание. След всеки долу идваше при мен Джеки Ари. Добре, но Джеки, как беше? А това за Брусли, да. Тарантино го разказваше, той да не се пак е влизал дълбоко в аналитни историята на Холивуд. Така и самия образ на Брат Пит в имало едно време в Холивуд. Има ли го този момент, ето при момента, говорим си за актьори, които си правят каскадите, или пък екшен актьори, които по някакъв начин се опитват да работят с каскадьорите. Това печели ли по някакъв? Говори се, че най-трудните хора, които да спечелиш уважението им в Холивуд, са каскадьорите. Ако си екшен актьор и спечелиш уважението на каскадьорите, значи си много як. Има ли го този момент? Мисъл, така, тавка от ли сте, нали, каскадьорите спрямо актьорите? Мисъл, че трябва някой просто така да положи усилия да спечели уважението. Трябва да си Джеки Чан. Да, да, но бих го обяснил, не е, поне за мен, не е толкова базирано на някакъв вид его или минителност, или ти като каскадьор или координатор, или аз чисто като човек, който се занимава с екстремни спортове, съм свикнал да гледам покрай мен хора, които ги е страх, хора, които трябва да преценя дали са подготвени хора, дали са способни да поемат удари, трябва да взема за определена сцена, трябва да се доверя на определен каскадьор да прави нещо. Ти осъзнаваш го или не, въпреки че осъзнаваш го или не, винаги трябва да си добронамерен. За мен, аз мисля, че в крайна сметка правиме филми, това е не може да сме лоши, не може да сме сериозни толкова и да сме агресивни към хората, защото ако тая професия не е забавна, не знам коя... Да. Така че не трябва да сме окей, но чисто каскадьорите и координаторите те мерят. Нали, по една или друга причина, аз, нали, всеки човек, който видя, просто в главата ми започва едно мерене. На какво е способен. На какво е способен, да. Колко може да понесе, колко стресно ще бъде. Нали. Естествено, ти научаваш неща за този човек. Той има някакво портфолио, наблюдаваш го. Но за мен, виженията на всеки човек, като му видя портфолиото, ми говорят много. Мога да разбера колко е мек, колко е способен, колко е колко се сдържа. Нали, много, много знаци. И дори един, когато дойде един актьор да тренира с нас, ти го виждаш. Виждаш му походката, виждаш му мускулатурата, виждаш му структурата, виждаш му след това атитюда. И, нали, вече ти трябва да направиш някакъв асесмент, някакъв
да го премериш, нали, да. Което... Значи просто част от работа, не просто, че сте бих задници. Казал, точно така. Да. Бих казал, че... Част от работа да бъде задник. Да. Това е. Аз се опитвам, наистина, да. И знам за себе си, че имам такъв resting bitch face, се казва. И, което на български е, гледа малко лошо. Да. Но аз не се чувствам... даже скоро... моето приятелче, с което много скачам, Иво Каркашев, и той е утрамаратонец, между другото, много интересен типаж. Трябваше ми направя една снимка, просто портрет. И аз седя и се усмихвам. Вътрешно. Вътрешно. Аз си мисля, че съм усмихнат. Това се случва миналата година. И той ми показва снимката и аз викам, това е от предишните снимки ли? Или е последната? Вика, не е последната. И аз осъзнавам, че всъщност това, което си мисля, че е ведрия ми поглед, всъщност е това. Нали? Няма някаква промяна. Аз малко отвътре усещам, че се усмихвам и си казвам, добре, аз значи, като ходя в магазин и си мисля, че си много усмихнат и готин. Се, леко съм се усмихнал и съм ведър. И аз съм имал това проблем, между другото. Да. Ти просто си средоточен и слушаш някой, някой. Що ме гледаш така са? Да. Просто слушам. Слушам, не. Добре, то, кои може са? Би, да. Извиняй, да. Това е платформа, на която да кажа, аз наистина обичам всички. Илко е готино, е както гарантирам. Отвътре няма и М, смятам, че съм мек, М се старая и наистина на никой не мисля лошо и само искам да давам каквото мога на хората. Явно така си гледам, но със сигурност го има и при основно при каскадьорите, защото обикновено са натренирани момчета и момичета, малко са в такава среда. В крайна сметка, ако си аз съм идвам от Кьокушин, нали, малко са нещата. Не си седиш. Малко не си по-сериозен, малко да. Имаш респект, нали, малко така по-още се гледа, но много често точно такива хора, които си мислиме, че са нали, много корави и лоши, се оказват много, много меки. И... Знаеш, моето впечатление от приятели каскадьори, които имам, че това са едни от най-отпуснатите хора, с които съм общувал. Хора, които са толкова сигурни в себе си и спокойни в ежедневието си заради работата им. Много малко такива приятели, които извън киносредите, извън каскадьорство, които да го носят себе си това. Но всички каскадьори, които познавам, и Джуджето, и Флинк, и моя голям приятел Първан Първанов Цацата, с който имах честа да работя по моя филм, който е вече на легенда на възраст, те са толкова отпуснати и е много готино да общуваш с някой, който в тялото си, в движението си, в пространството се чувства абсолютно спокоен, но винаги има това, което кажа, съм забелязал при всеки един от тях. Едно такова гледа. Мнителност. То не е мнителност, то е преценяване на всяка ситуация, на всеки човек, не с лошо, не преценяване като той ще ми направи нещо, а като докъде евентуално бихме могли да стигнем в някаква ситуация, ако нещо стане в момента. Много, много интересни хора сте каскадьорите. Тук да кажа и за Тошко, това е също мой любим човек, с който да работя. Просто респект. Независимо. Сега не бачах този месец с него, защото имах други планове, много исках, извинявай, Тошко. Но аз съм оказал него много пъти с него. Независимо какво прави, ако вземе филм на, да я знам, актари, Фада, ако вземе филм, пак ще отида, защото е толкова позитивен, усмихнат и, супер, и със желание го прави. Супер изи човек. Така трябва да се случват нещата за мен. Ама особено той е изи, защото всъщност е мега корав. Той е изи, защото е правил някакви неща, дето... Но не само, той е grander than life, дето се казва, по-голям е от живота, поне според мен, просто е с такова удоволствие ги прави нещата и толкова усмихнат, че ти попиваш от това и се чувстваш много, много вкъщи, много те предразполага да си кажеш какво мислиш, защото тук ще кажа, аз исках да вметна по-рано, извинявай, ти искаш да питаш нещо. Не. Например, но част е, това е свързано и с страха, свързано и с този атитюд, все едно, респекта на каскадьорите, малко ни те гледат лошо. Тук има един друг проблем, който аз пак казах, като минеме отвъд страха, почват да идват да размишляваш върху други проблеми. Да. Проблем, който аз намирам за себе си, дори не знам дали го класифицирам като проблем, но ако, примерно, аз имам репутацията на много опита и всичко знаеш, да кажем, не, нали? Да. Не смятам, но да кажем, че съм в такава среда и сега трябва да
работя с каскадьори и правим нещо опасно. Колкото имам по-висока бариера, толкова е по-малък шансът те да са откровени с мен. Да. Толкова повече си увеличавам шанса да се случи нещо, което не съм видял. Да. Аз не искам да ми обягва нищо. Няма да тръгна да правя нещо, което не е проверено 100 пъти. Но едновременно с това не искам каскадьорите, с които работя, да ми се доверяват на 100%. Искам да ми се доверяват до такава степен, че искам да разбират какво се случва и ако нещо не им харесва, да не съм сложил такава бариера, защото гледам лошо или защото се правя неинтересен, да не ми кажат, абе Илко, имам притеснение за това или за онова. Това е супер, между другото, за всички, които работят във всякакъв вид екип. Аз пак по кинолиния, когато режисирам и работя с един екип, винаги се опитвам да имам оператор, осветител, актьори, звукар, всички по веригата. Отношението трябва да бъде, ако аз пропускам, ако аз не разбирам, ако не всички, да ви изясня какво правиме, цялото да е ясно като, като път, като филм, като разказ, като проект, но ако има нещо, което ми обягва или нещо, което вие може да подобрите, то тая комуникация трябва да е отворена. Никога не съм разбирал този митичния тип режисьори, които крещят, командват целия филм, ти не можеш да им кажеш нищо, защото вече имат всички отговори. Това е абсолютна грешка и предполагам, че и при вас е същото. Те да, трябва да комуникирате. Тук, само разликата идва вече да не се намесваш толкова в все пак креативния аспект. О, разбира се. Защото ти като режисьор, аз не искам да ти влизам в креатив, ако ми излиза отвъд моята позиция. Нали, има някакъв, естествено, има някакъв рендж. По линия на позицията. Но що се отнася до сейфти, със сигурност искам всичко да е ясно. И примерно аз имам навика, когато съм ригоросовно или като координирам, винаги ще дам пример. Закачам някой на въже и му казвам, закачен си на тази точка, закачен си с това въже. То минава от тук, от там. Имаш safety loop в еди къде си. В момента си на еди си колко бара. Ще отидеш до еди къде си. Обяснявам му нещата, за да съм сигурен, че този човек, дори да ги знае, първо ще са му повторени, ще ги знае още по-добре. Повторението майката на знанието. Второ, няма да останат въпроси, които да го тормозят него и ще изчистя главата му до такава степен, че ако наистина има нещо, което го притеснява, ще остане само то и ще ми каже. Но той няма, когато прави каскадата, да си мисли какво се случва, нали? Какво ще стане сега. Не искам или, той да не или знае. Или обратното, което също би било проблем, както каза, за вдигането на бариерата. Да има нещо, което има като въпрос, но да си казва, че изглеждам неподготвен, ако задам това въпрос, или едва ли не, че не съм професионалист, нали, да го задържиш, за да не си помислят за теб нещо, координатора. Това също е много важно. Да, но това може да влезем пък и в бейджъмпинга за това. Все едно да се сдържаш, казваш неща или притеснения, защото можеш да излезеш, все едно не знаеш и не трябва да си там. Това не са неща, които не трябва да има такива. Да, не трябва да има такива неща и според мен дори повечето професионалисти, повечето мастери на дали ще на спорт, дали ще на в каскадите или каквото и ден, наистина не се притесняват от това да зададат въпрос, който може да ги злепостави. Тоест, нали, ако се притесняваш толкова за наративът външния, защото в крайна сметка има и тук, това е един вид социален страх, който го има и в бейджъмпа, който го има насякъде. Тоест, ти изпускаш външния наратив, защото в крайна сметка човек съществува с какъвто е той, визията за себе си и наратива, който представяш пред другите хора, нали, който си изградил, който за персоната. Персоната, но тя едновременно с това, тази персона, ти не можеш да контролираш, защото никой не ти знае цялата история, никой не знае какво си мислиш. Аз не се обявявам тук, бе, само така си изглеждам, но нали, примерно утре се срещам с някакъв човек и оставам впечатлението, че съм задник. Аз трябва да съм окей с това нещо, че съм оставил следа в този човек,
че аз съм този, който, да кажем, не отговаря на моята представа за себе може си. Може наистина да си бил задник в тази ситуация. Точно но така. Това не обхваща личността ти. То това е ситуация. Да. Но ако се вглъбиш да контролираш постоянно общия наратив на себе си, се поставяш точно в тази ситуация, в която тебе ще те е страх да кажеш нещо, защото едва ли не ще изгледаш като непрофесионалист. Не, кажи си, защото истинските професионалисти винаги ще си кажа, защото истински професионалист знае, че винаги има какво може да научи още. Mm. Защото, както знаеме, как се казваше, Донинг-Кругър ефектът. Донинг-Кругър ефектът. Нали? Олигофренът мисли, че знае всичко, а пък интелигентният човек знае, че има толкова много още да научи, че нищо не знае. Затова истински професионалист, той борави с това, което знае, с това, което е установил като сейфти, особено ни при нас, като говорим за риск менеджмент. Ти боравиш с методиката, с нещата, които знаеш, доверяваш се на хора, които познаваш, те изпълняват своята част, ти също трябва да имаш представа за как работят нещата, но не отиваш със самочувствието, че знаеш всичко. Да. Вчера се сещам, просто се видях с доцент, може и да е професор вече, Любо Христов от Натвис, който ръководеше катедра телевизия и реклама, мисля, че се води. Но преподава и каскадьорство също. Да, режисура на... На каскади. Мисля, че така се води. Той беше декан, сега продължава да преподава и по друг повод се видяхме. Но в разговора, по съвсем друга линия, исторически един разговор имахме, той каза, несигурността е чертата на интелигентния човек. Несигурността. А когато си сигурен, ти вече не търсиш, няма въпроси. Несигурността е това, което те прави интелектуалец, което те прави по някакъв начин търсиш човек, който се обогатява. В първи момент, в който си кажеш, знам какво е, знам отговора, ти спираш, ти удръш тавана и си слагаш капак за всички евентуални промени в гледната ти точка, които могат да дойдат. Много е важно това и някак си за вашата работа дори не мога да си представя, защото тя наистина е на живот и смърт. Ако някой се страхува да зададе въпрос, защото смята, че по този начин образа му на професионали ще бъде нарушен, нали, това е отвъд идиотско. А сигурно мали момчета, които влизат в тази професия, си казват, не, моята професия е свързана с това, че аз трябва да съм безстрашен, и аз тия въпроси ме правят страхливец и аз трябва да съм безстрашен. Е, затова имаме въпрос от живия чат, между другото, който може да влезе веднага. Има ли каскада, Ивайло Шомев, има ли каскади, които е отказвал госта и какви са те? Каскади. Със сигурност има неща, които си отказвал, но можеш да ни разкажеш малко повече. Какви са и защо си ги отказал, ако си отказа? Имаше нещо скоро, което заяви. Не, всъщност не. Между другото, не се е случвало. Но скоро си говорихме в Англия сега, този филм, който снимахме. Ни задаваха въпросът, просто седяхме на терен, момчета и момичета от специалните ефекти, и ни питаха кое е no-no, кое е табу в вашата професия. Аз отговорих точно това, да се поставяш за каскади, за които не си готов, в позиции, които, нали, си аха. Тоест винаги трябва да се поставяш в, ако въобще си, нали, в тази позиция. Много хора, аз лично не го правя, никога не съм. Само веднъж съм го правил, съм заявявал, искам аз да правя тази каскада. Но не знам, не съм от тия, дето много се бутат. Не ви казах, малко на магия ми случиха нещата, не знам. Но това е основното нещо, което аз казвам, не трябва да се поставяш в ситуация, където не си комфортен с това. Но едновременно с това, в крайна сметка, мен не ме викат да правя каскади с мотори. Аз не съм добър. Тоест, ако, нали, трябва да се кара мотор, ще го карам. Нали, basic нещо. Но ако трябва да се прави някаква каскада, по-скоро ще сложиме момчета, които са викнати за това, защото аз не съм с тях. Всеки си има някаква специалност. Да, нали, аз имам специалностите. Да. Те ме викат да правя. Тоест, екипът, в който работим заедно, е наясно с
Какво правиш ти, какво си добър, какво не си? Точно така. Един с друг сме наясно и се поставяме на тези позиции. Така че за сега в момента не се сещам. Да. Някъде съм казал, бе, това не е за мене. Да, аз покрия много широк спектър, което може би, да, пак звучи арогантно, но... Има заради бойните изкуства, заради фрирънър, заради бейджъмпинга, заради шишири. Да, така че не ми се е случва. В обратната посока, ако искаш да пуснем на Владимир Илиев въпроса, коя пък е най-великата каскада, която си правил според теб, пика в кариерата ти? Каскадите в живота, в живота, извън филмите са по така... на високо ниво, нещата, които съм правил в филмите, но и в крайна сметка малко по-абстрактно, за мен е доста сейф. Интересното там е, че, нали, идва напрежението от това, че трябва да се случи пред камера, да се направи както трябва. А и може би много хора не си дават сметка, че в киното е много по-важно как изглежда в кадър, точно, отколкото реално какво се случва. Да. Зато пак има лек елемент на фокус. А добре, кое е нещото, което най-много така зачиташ като някакъв пик в кариерата ти извън киното? Ами, аз точно съм по-скоро скоците, които съм правил като паркур или пък бейсджъмп или пък миналата година 6 човека излетяхме с един парапланер, скочихме 4-ма. И това беше по-сложно за мен, като не по-сложно, да кажем, нещо по-физически и по изисква много сериозни умения. Въпреки че в крайна сметка човек винаги като стигне до едно ниво и си казва, аз нищо не мога, нали? Защото винаги гледаш малко по-напред, така че не мога да оценя дали нещо, което съм правил като каскада, е много сложно. По-скоро ми се струва нормално. Да кажем, струва ми се окей. И дори преди време с Маринка Феджийски снимахме един проект, който беше такъв фриран заснет с дрон. И за този клип конкретно направих доста неща, които изглеждат опасни, да кажем, са опасни. Но аз за този проект си казах, няма да правя нищо, което е на моето ниво. Ще стъпя една стъпка по-назад. И нещата пак са до някаква степен грандиозни, да кажем, нали, за като каскади. Дай пример за нещо. Пуснах това, там на Рапел Бузуджа, направих много скоци и сълта над така, нали, гепове, скоци над опасни места, чисто като рънове, нали, да кажем, опасни неща, но не за мен в този случай. За мен бяха най-бейсик нивото. По-скоро скоците от скали и пилотирането на тялото са нещата, които бих казал като най-опасните неща, които съм правил, но едновременно с това не са били никога опасни за нивото ми в този момент. Но, нали, биха били опасни за... Ако просто ме сложите и ми кажете при тази каскада, никога не съм го правил. Нали? Естествено. Не мога да отговоря конкретно на това въпрос, така че ако искаш към следващия да минуваме. Почвам да въртя. Към следващия въпрос, колеги. Въпрос, аз имам въпрос. Кажи ми някакви актьори, с които си работил, български и не само световни, защото ти имаш такива, които са ти направили готино впечатление и така. Не говоря за светския аспект на готино впечатление, като професионалист, като подготовка. Антонио Бандера със сигурност ми направи много хубаво впечатление. Човекът... Аз имам една история за него, ще ти разкажа извън ефир. Последно Мишел Родригес от Бързи Яростни ми направи много добро впечатление. Бъбрихме си, е така просто пич. Човекът е много, много кул. Нали ми направи много добро впечатление. Последно... аз пък му забравих името, Джак, този от The Boys. Гледали ли сте The Boys? Трябва да проверим. Аз му забравих името. Главният герой, този хърбавият. Той ми направи много добро впечатление. От български актьори? Български актьори. Ами аз не съм работил по много български филми. Всъщност ти в Бързи и яростни, може би много хора се чудят какво точно правеше
Защото това е нали, филм, който едва ли не мега блокбъстъра на света, може би най-големия в момента. Да, аз правих там ригинг, т.е. и основно каскадите, които са с актьорите и бойщата, които са свързани с тях. Общо взето всички хора, които фърчат от експлозии, от удари. Да, обясни ригинг на хората, които не са работили. Ригинг е... Да вържеш актьора да фръкне на въже. Примерно славам те в една... Един харнес, се казва една ризница, която има много точки на закачане. Тя е много по-здрава от теб, нали? И мога да те закача навсякъде на някаква точка. Най-простото нещо е, че тази точка с едно тънко въже отива някъде. Да кажа. Като гръмна нещо, аз изхвърчам. Стига до една машина, която е с въздух под налягане и те издърпва с висока скорост или с зависи точно какво изисква каскадата. Може да е, може да е хендпул, се носи с ръката дърпаме, или може да е актьорът е хваща и те фърля от третия етаж. Цяло това нещо нали, може да е на въжета от това ти да му помогнеш да те вдигне, защото той няма тази сила, до това да те пренесе в правилната траектория, до това да те пуснеме през балкона и това да намалим скоростта ти, така че ти долу като паднеш, всъщност да не умреш. Примерно. Или да те спреме някъде въздуха, или пък просто има някаква експлозия от балкон, хората изкачат от него. Всичко до също сейфти, свързано с това, примерно актьора трябва да се изкатери по някой балкон и нали, ние му правиме сейфти, така че ако нещо стане, или му помагаме да се изкачи, или пък всяка вид. Добре, Демете, према, говорим си за всичките каскади, които правиш. Там ясно е. Имаш опит с спортовете и така нататък. Ясно е с заснемането, нали? Снимал си неща. Но ето ригинга е нещо, което примерно това трябва да го учиш на място, на терен, защото това си е механика, физика, там тия неща, къде ги научаваш да ги правиш? За по време на... Учиш се по време на процеса ли? Има ли курсове по ригинг? В смисъл, как се учат нещата? Това е... Аз бих казал, че за каскадите никога да започнеш да бачкаш като каскадьор и като ригър, не си готов никога. No. Защото нещата са толкова варират и са абстрактни, че това, което ти трябва е базови познания по използване на катараческа екипировка, най-много ще ти помогне някакъв вид rope access route, yeah. или просто да разбираш от тази екипировка. И вече естествено има курсове по ригинг, където научаш как работи тази механика, която основно е на макари. Нали, въжетата минават през макари, съответно ти контролираш този поток на енергия. Нали, и вече нещата стават много разнообразни. Като цяло аз съм се учил от Франсуа Куцер, се казва за мен най-великия каскадьор на всички времена. За него поздрави. И това нещо, което той ми е казал, примерно е най-добрият трик, е най-простият трик. Тоест ти трябва да измислиш, в общи линии имаме някаква сцена, ти трябва да измислиш най-простия начин, по който тя да изглежда най-реалистично и да не се разбере, че има въжета. Пък има и по-малко неща да се объркат, като е простичко. Да. Това е като принципа за снимане. Реално най-добрият кадър, но в повечето случаи е най-простия кадър. Да. Няма нужда от 50 000 излишни движения или още повече. Ето един въпрос, който съм си говорил и с други приятели по него каскадьори, да те питам и тебе. Защо почти всички екшън филми от последните, да кажем, 20 години са толкова накътани, ти ме разбираш, но да обясня за зрителите, монтажно нарязани, имат много по-голямо количество кадри, които показваме за много по-кратко време, отколкото да кажем много от екшените от 70-те и 80-те, в които, да кажем, каскади с коли са в много по-големи дължини. Усещат ли се според теб режисьори и продуценти, че това, този трик на монтажа започва да омръзва на хората и не седи нито естетически, нито художествено добре? Изобщо какво ти е мнението? Защото аз лично поудявам, когато гледам по-мейнстрим кино и започне този насечен, безкраен монтаж, особено на екшен сцени, дали е с кола, дали е с бой. За справка, примерно, моята любима бойна сцена в цялото кино за всички времена е бойната сцена в Олдбой, който най-вероятно си гледал корейски филм. Олдбой, класически,
там има един коридор в един кадър, главният герой да, се сбива там с 20 човека от един асансьор. Много е просто, камерата почти не мърда, то е един тесен коридор, идеята е гениална и е много сложна сцена и ефектна. Подобно е Онг Бак, си гледал със сигурност. Онг Бак. Аз съм гледал. Китайски дракон. Да, дълги сцени. Китайски дракон, не, той е тайландец. Тайландец, да. Тайландски филм е. Крадат му слона, Тони Джа, и той, нали... Там не е ли с един стедикам, дето обикаля? Точно, по едни стълби. Да, а това на отбой, то е един коридор. Да. И ние гледаме отстрани. И всъщност в тесния коридор е цялата битка. Той няма къде да иде главния герой. Тези идват от тази страна. Той е тук и трябва да мине през тях, за да стигне до асансьора. Супер проста идея. Както идея, отклонихме се, гледа да, сцената, обаче, е супер. И двата филма, които споменахме, първо ще кажем, че са Martial Arts филми. Да. Така че нормално е да можем да заснемем по по-прост начин движенията, защото те са много по-добре направени. Да. Съответно, когато почнем да тресеме камерата, влизаме по-близко, това обикновено е за да спасим някакъв екшен или да, за да добавим допълнителна динамика, която пример, я няма. Пример, да кажем, цялата серия Борн филми. Джейсън Борн, там тия бойни сцени, ако си спомняш, всичките са хенхелд. Аз харесвам, между другото. Сериозно? Има някакъв вид такъв брутализъм в аз съм окей за хенхелда винаги, да малко по-дълга кадър да има, няма нужда. Къш, къш, кът, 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 нали? Това ме убива мене. Да. Но дори в автомобилните сцени и бързи, яростни, почти всички нови динамични филми с коли. Как намираш този тип монтаж? Мислиш, че изтича времето му? Защото бюджетите все повече и повече позволяват и според мен би било много красиво, ако виждаме високо бюджетни екшени, в които нещата стават. Айде, не в един кадър задължително, но в по-дълги кадри. Тарантино и, как се казваше този неговия приятел, дето правиха от Страчето зори заедно. Родригес, да. Те имат един филм заедно, пак сегмент с... Как се казваше на Родригес и Тарантино филма с колата? С този... Той не е Deadproof. Deadproof, ма той си само на Тарантино. Той не е. Не е ли с Родригес? Мисля, че са двете части, едната е не. Това е терор на Родригес. Еми, може и да бъркам. Да, сам на него си е на Тарантино. Почти съм сигурен, че са двете, ще го че са двама, ще го чекнем след малко, но това не е важно. Там съвременен филм, в който имаш, Тарантино го е заснел изцяло, за да направи екшен с автомобил, в който има дължини. По модела на любимите му 70-тарски филми. Той е май от Bullet. Не само от целия период, но най-вече точно, може би. Да. Защото и колата е същата като на Bullet. Чарджера. Да. Та, как виждаш това нещо? Ще се промени ли? Много хора пишат и в интернет за това. Вече умръзна тази нарязана визия тип фокус. Вече не работи. Да, обаче тя има и причина да е там, която е бизнес причината, естествено. О, да. Но в момента имаме и свръх дигитализация. Последните 10 години всичко е на сини екрани, face replacement, дъръбъра, спасяваме актьорите или photo action с камерни движения, но вече хората започнаха се пренасищат, според мен. И нали, филмите на Кристофър Нолан, например, са много тачени, защото екшенът е много по-дълъг, много по-истински, но тук ще направя метка отново с Джеки Чан, има едно негово интервю, в което той казва защо предпочита и обича повече да прави филми в Китай, защото в Китай ще му дадат да направи 1000 тейка на едно нещо, защото то не му се получава всеки път от първия път, но ще му дадат да го направи, докато ако това го правиш в... На запад до тебе ще имаш един продуцент, който ще тропа нервно с крак. И... Това да го обясним отново на хората, които не работят в този бранш. Да направи 1000 пъти едно нещо, но да го има в един кадър най-вероятно. Тоест да го има един път истински. За да го има истински, трябва много пъти да го повтори. Докато американският модел, за който Илко казва, е да го направим един път от тук, един път от тук, един път от тук. Да, може да има грешки, но после като го монтираме, ще изглежда окей, но ще се получи нарязан тип бой. Защото защото по-бързо става. Да, но ние в крайна сметка балансираме с това колко време ще ни дадат, нали, за това, което искаме да направим. Колкото е по-сложно, толкова физически издържано, за да мога да го заснем, възможно най-просто и то да седи добре, толкова повече време ще ни отнеме на терен, толкова повече време ще ни отнеме подготовка с актьора. И примерите пак, които давахме, са
Олдбой и Онгбак. И двамата главни актьори са маршал артисти. Те са вече инвестирали в себе си, дори сами, години, за да могат да направят този издържан екшън, който да изглежда истински заснет по този прост начин. Колко време, ако искам да направя филм с... Този от Олдбой е маршал артист ли? Забравихме името. Аз също мисля, че не. Той е много известен актьор. Та мисля, че е с каскадьор тази сцена, но разбирам смисъла на това. Маршал артист филм е. Аз да, като стилистика. Не знам дали Олдбой е маршал артист филм, но това е вече критиците да пишат за тези неща. Смисълът е ясен. Това са филми, в които наистина се демонстрира виш пилотаж на бойна сцена. Това имаш предвид. Примерно, или пък сега ще дам пример и за Борн. Там нещата са гониме някакъв вид реализъм. Martial Arts филми, когато гледаме, е много интересно, но ние знаем, че гледали сме UFC, знаем, се че така, боя не изглежда. Боя не изглежда по този начин. Тоест, ние ако правим Борн, който е в крайна сметка така сериозен филм, все едно реалистичен филм, не можем да направим Martial Arts сцена, което означава, че трябва да направим по-меси бой. По-меси боят, реалистично, Абе, в Олдбой си е много меси тази сцена. Там е много реалистична сцена. Ръгат, там, няма красота там. Той всъщност изграйнва през тях. Да. Ама пак има за доста... Да, да знам. Примерно реализма на Борн, точно в опита си да е реалистичен, но нарязан не изглежда реалистичен. Става... Мисълта ми е, че това, което... Може би Джон Уик е добър пример за бойни сцени. Той пак е маршал артс. Да. И пак си така... До там си бяха... Вид спектакъл, бяха вид цирк. Да. Нали, не е толкова реалистичен филм. Ама нека да го кажем, ако искаш така. Има го реалистичния момент, но го има и чисто естетическия. Примерно за мен, може би сега като си говорим, ми хрумва, аз не се наслаждавам на дългия кадър толкова заради реализма на боя, защото както каза ти, гледали сме UFC, знаем колко грозно изглежда един бой всъщност, но се възхищавам на естетиката, на красотата. Дори като професионалист по някакъв начин си казвам, тия пичове са адски сериозни. И седи по цялостно за мен, като изображение, хореография, бой, дори чисто актьорството в боя, което пак е някакъв елемент, който е важен, как изглежда този човек, докато му нанасят удари, докато раздава ритници и умруци. Тоест има го и естетическия, не само реалистичния елемент. Ами да, тук вече пак идваме до каскадьорски екип, до актьорът, до това те дали въобще могат да хореографират и да стигнат до нещо, което да изглежда по начин, който ти да харесаш. Например, но чувстваш, че тренда почва да се променя и продуцентите да разбират, че почна да се изхабява този бърскът на повечето неща. Да, но едновременно с това в момента се правят толкова много филми, сериали и така нататък, че всичко е до сметка. Затова са и протестите. Нали? Те студията дават някакви минимални бюджети към въобще, нали, след това изкарват луди пари от продукциите. Да. Нищо не отива за създателите, никакъв процент, нали, много малък процент отива за създателите. Затова са и протестите, защото те искат да случат нещата по някакъв елементарен начин. Когато ти работиш за такава продукция или работиш, примерно, за Джеймс Бонд на пъти на парите на другата продукция, естествено, че вложиш много повече усилия това да се случи по този начин, който най-вероятно повече ще ти хареса. Не ще си дадеш всичко. Тук, нали, е момент, където ти предразполагаш екипа или не имаш хората, които са възможни, способни да го случат това нещо. Да, има много се снима, има много Netflix сериали и така нататък. Дали хората, които го правят, са способни или им е дадено времето, или им са да направят нещо реалистично, или са натиснати от продуцент. И тук става въпрос вече за комуникация, работа с хора заедно да създадат това нещо. И се връщам пак на това Джеки Чан, което казва: аз предпочитам да правя филм в Китай, защото те ми дават тази свобода, за да го създам. Дали е дадена свободата на този каскадьорски екип да направи Борн както трябва, както те биха искали. Дали са способни въобще да го направят така? Те най-вероятно са способни. Тук идва и режисьора, който вече зависи дали си в Европа или Щатите. Режисьора колко може да иска от продуцента. Аз имам един приятел, близък продуцент, който казва:
Работата на режисьора е да иска, работата на продуцента е да не дава. Ето, така, малко на майтап, малко наистина си ги казваме нещата. Но, знаеш, различно е в Щатите, продуцента е най-отгоре на пирамидата. Всяка продукция е различно. В Европа е зависимо, малко по... Има режисьори по-авторски големи, да, които могат да натискат за такива неща и да кажат, не, не, този бой трябва да е примерно ваншот, защото единствения във филма и целият филм е в тази стилистика и може да струва повече, но ще се лишим от друго, примерно. Това ми е важно. Сега ще ти разкажа на... То не е толкова смешка ми. Пак, като казваш за режисьора и какво иска, какво не иска, с Тошко правихме един филм, който даже много на шумя беше в Netflix, този RRR, който е на такъв известен режисьор индийски. Там даже се гордее, екшън монтажа на последните сцени е мой. Нали, аз съм... Както и да участвахме активно всичките, основно нали, Тошко и екип, направихме нови неща. Готиното на индийските филми, че те ти дават пълна свобода да правиш ни това, което искаш и е забавно да работиш с тях. Дали харесваш сюжета на филма и така нататък, е вече друг въпрос, но е много забавно да работиш. И нещо интересно, което беше, правихме една сцена, която напълно е абсурдна като сцена, но много забавна за гледане, където двамата персонажи се бият като човешката стоножка един върху друг. Не стана много забавно. Все едно един го носи на конче, те се бият. Що се бият? Това е индийски филм. Стана много забавно. В крайна сметка, ние от начало сме такива, нали, но естествено забавна е концепцията, даваме всичко от себе си, стане готин екшен. И имаше един момент, в който режисьор се ядоса, защото не му беше достатъчно невъзможна конкретната част от хореографията. Все едно ядоса се, не, това не ми е достатъчно wild. Да. Нали, защото, примерно, ние сме го направили малко по-командос, малко по-така събрано, малко по-уестърн, да кажем. Ни съвсем малък елемент. Той искаше да му е невъзможно. Той човека, нали, за своята аудитория, той си я знае, иска да създаде този вид спектакъл. Дали на нас ни се струва издържано или не, да, е различно. Нали? Стана много готино в крайна сметка, много така забавно. Естествено, това е нещо, което трябва да гледаш с отворено сърце, не е нещо, което можеш да гледаш както... Виж, на импровси, индийските като... бойни сцени, те са... Да. Няма... сещам се, гледали сме готова заедно даже. Оня, дето ги биеше с колана, какъв беше? С колана, да, всяка сцена завършваше, всяка бойна сцена завършваше, как вади колана и ги бие по гъза. Гледал ли си го, това е велико. Един, той е много голям индиец. Мустакат. Мустакат и биеше шамари. Много нацепен. Биеше ги шамарите, правиха три салта назад, като им удари. Плесна шамар, те летят. Накрая вади колана и ги запуква с колана директно и те фърчат наляво надясно. Не, той вече ги наказваше, смисъл, той ги набил вече. Те беше ги събрал. Той ги събира и вади колана, всека бойна сцена, вади колана и почва да ги унижава с колана. Някакъв почти балкански патриархален архетип на бащата, ама индиец. Не си го виждал, или... Това е... Трябва... Филка, намери го, моля те, хората трябва да го видят това нещо, защото... Значи, познавам... Вижте, на тебе ще го кажем, да си го видиш после вкъщи, обаче хората трябва да го видят това. Познавам приятели, които се събират в петък вечер да гледат вкъщи индийски филми заради бойните сцени. Просто заради това освободено чувството, че не гледаш реализъм и всичко е възможно, но не е анимационен филм. Да. И вече нивото на абсурд и смесицата между комедия и абсурд и сериозност така се слива, че ти припадаш. Това са два часа забавно време за тебе, защото пич, той наистина ги събира на куп, държи ги, вади колана и започва 20 човека да ги налага. Ти си кой измисли това? Това е... Но готино това, като кажеш, безумна сцена. И двама човека се бият един, нали, като стомашка. Човешка стоножка. Обаче, като дадеш една такава задача на професионалисти, мисля, тя може да стане яка, като има креативни професионалисти в една област, то пак става готино, издържано и... Едновременно с това, колко е по-абсурдно от един човек се ядосва и става огромен и зелен и почва да бие всички. Факт, не е много по-абсурдно, като се замислиш, просто е индийско. И си мислим, те индийците, те са абсурди. Да. Ами, не знам. Дали? Дали на тях, така им се струват западните блокбъстери, примерно Марвел и така нататък? Дали вървят в Индия или са им скучни? Доста по-отворени. Това, което мен ми хареса при индийците, са много душати, много отворени, не съдят. Не съдят. Поне в голяма част, която аз съм се срещал, аз нямам извадка на цяла Индия, не съм запознал с всеки човек, но съм много отворен и това, което знам, не съм бил на прожекция индийска, но знам, че в кината е страшен купон. Викат, крещят, ръкопляскат, стават, нали... Каквото е било и западното кино в началото, реално, 60-70-те години се е считало за
съвсем нормално, а даже пък 30-те да не говорим, когато лошия се появи 30-те години, вие викате, когато има любовна сцена, пляскате, когато стане смешка, не просто се смеете, то е избухване на залата. Това е кино, че е гледал. Не? Този е, да. Аджай. Аджай Дев... Дивай, Девгъна се пише. Девън. Девъгъна се пише този мустакат чичо. Аджай, да си го... Да, като вижте... пишете така... Bollywood action hero Indian. И ще ви излезе един Indian man with mustache beating random people with belt. Да, ще видите един полицай с мустак и той, това е вашия човек. Аз ще ти разкажа една история за индийци, която ми се отпечата в съзнанието. 2015 година завършвам надфис и трябва да си снимам дипломния филм и са ми обещали там една камера Alexa, която по някаква причина не ми я дават. И сега аз съм на 3 дена преди снимки и вървя Кахарен и София. Вървя и много страдам, и много мисля. Това много горещо лято беше. И звъня на някакви приятели за камери. Трудно е като си студент, особено 2015-16, да нямаш бюджет да вземеш хубава камера. Аз много исках да е хубава камера, защото филма е екстериор целия лятото. Нали, знаеш, 16 стопа нагоре-надолу Алексата. И вървя Кахарен, и вървя, и направо ще се застрелям, защото трябва да снимам с един Black Magic, ако такова, ако не стане това. И пред мен преминава един индиец с Алекса на главата. И минава. И аз седа и с такъв пич. И след малко още един с още една Алекса. Аз гледам. И след малко още трима с още три Алекси. И аз завивам за тъгъла, това беше на президентството, и виждам, че там са затворили и си снимат хората с един куп камери и просто се местят някъде по-надолу с екипчето с камерите на главата. Но тази гледка просто няма да я забравя. Аз бях толкова отчаян, че няма да имам филм. А Алексите щъкат пред мен на главите на индийци, пич. Просто беше ужасно потискащо. Да са живи и здрави. Бях на... Трябваше да си поискаш. Бях на малко... Не да поискам, а... Може да. Ние сме на живо. Няма проблем, няма проблем. На живо сме. Няма, ние си лафиме. Бях на крачка да нисък удар в крака, в коляното, подсичаш индиеца, грабваш камерата. Как мина като фокусник. Нищо, просто спокойно мога да оставиш, няма проблем. Да грабна Алексата и да се изстрелям. Но да, все пак успях да го снимам тогава филма. А ти тогава все пак на... Намерихме Алекса. Не ме поизвъд, мебели ми доставят. Сега ли? По всеко време. Обзавеждаш. По всеко време на денонощите ми звънят индийци, които носят мебели на главата си. Много е готин нашия гост. Аз между другото, наистина... Се изумявам наистина колко са чил всички. Искам да ти кажа, че това крю, което едно време аз споделих за него, София Jumpers Crew, да. Предполагам, че ми е била мечта на всичките тия хора да се занимават един ден, защото това бяха един учета на по 13, 15, 16 години, които просто правиха... На 16 години нямаш някакви амбиции да ставаш някакъв. Нали, чакай да те питам. Фриран манията в България от филма Ямакаши ли започва? И мисля, че да. Нали? Да. Защото този филм, трябва да опитаме сега и какво да. Този филм им чух, че запали едно цяло поколение по света, не е само у нас. Ми, това е то, реално преди това не се виждаше. Това, въпреки че Ямакаши е един доста посредствен филм. Ама нямаше такъв. Нямаше такъв. И защото после вече този начин на градска култура предвижване. После излезе вече Предградия 13, така нататък. Е, това вече майката. Ми, да, ама той е по-късно. Той е по-късно, всъщност. Това е смисъл, Предградия, не знаеш, е създателя на паркура, нали? Не, не знаех. Дейвид Бел. Да, този, който е белия, който е главният актьор, всъщност той е... Белия. Е, защото други има един друг главен, който е по-тъмничък. Да. Мускулисти, пиша татуировките с... Caucasian и... Caucasian, африкан. Е, би, защото е френски филм са, има всеки хора вътре. Франция има всякакви хора. Но това е създател на паркура, нали? Да. Който голямо поляно също доби с този филм, но наистина няма каши. Но това бяха не така, мини момчета, които... Между другото, това Крю Дидо, който е световен шампион по паркур, той не е бил на гости още в... преди 20-ти епизод. Вярно. Дидо ни е бил на гости, те са от едно и също Крю. Това са хората, които ние много ми са... Защото все пак в София първото Крю. Страшна работа беше, между другото. Но... много... И тръгна да казвам, че със сигурност на тия момчета им е била мечта да в някакъв момент да работят подобно нещо. Да. Така че, говориме си между другото за София Jumpers Crew. В началото започнахме. Да. Я кажи откъде запали тая мания цялата. И това му обяснявам, че според мен това за вас тогава беше една мечта да правите това, което толкова дълги години занимавате с този спорт, който в момента знаеш в
вече в София вече почти не се срещат скачачи. А пък тогава вие бяхте много силна вълна и според мен всеки е мечтал да прави нещо подобно, което ти правиш в момента. Как се запали тази вълна и какво беше настроението вътре в това крю? Да. Аз се запалих от Ямакаши. Даже това си говорих. Точно преди да бъдеш, за това си говорих. Да. Да. Гледах го в Матрицата. В клуб Матрицата компютъра. Този филм запали цяло поколение. Не запали само в България, ами според мен е генерално световна мания някаква направи. Да. И всъщност тогава брат ми каза, бе, ти знаеш, че всъщност ще се кефих много. И това се случва примерно в рамките на две седмици. И ми каза, то това е истински спорт. И аз такъв, нали, тогава на 15 невъоръжено око мисли, че е филм, нали, и каза, това всъщност се случва и ми пуска ни видеа и каза, това има хора, които има истински такива, го правят наистина. Wow. И се събират всяка събота на билетния център на НДК. Да. И реално аз веднъж стоях на един такъв на първото събиране, обаче така, те тръгнаха на някъде, аз леко интровентен, там са ни приятели и нищо не им казах и си тръгнах. И следващата събота пак дойдох и тогава беше преди това, всъщност, точно като се запалих по Ямакаши, беше зимата и си правих в квартала, натрупвах сняг и се учих да правя салта. И реално научих задно салто за 3 дена от снега. От височина. И си направо си го бомбих. Това, нали? Това е руския модел. Руския модел. Руския модел. И изпускам всъщност първия джам. Даже на видеото тогава, от точно 2005-та този джам, се виждаме там с моите приятели, как седим отстрани и подминават. Много смешно. И следващия уикенд отивам пак, обаче е съвсем заснежило. И тогава един от съотборниците ми, бъдещи Алекс Александров, той е наш художник, много голям, в последствие и тогава си беше. Но се оказахме и едно приятелче Иво, мисля, че бяхме точно трима, се оказваме на следващия джам. Предишния беше много хора, беше слънчево. Следваща събота, вали сняг, няма никой. И сме само тримата, се събираме, защото всяка събота събираме, и тръгваме да скачаме. И то е билетният център от Козирката, долу нямаше толкова храсти. И вика, сега скачаме, нали? Тръгваме и правиме паркур. Което рядко се случва така, просто тръгваме на някъде и тичаме. И той направо тръгва и скача оттам и ние с Иво тогава се споглеждаме така, защото и той, нали, отскоро, и викам, какво правим и тръгваме. Скачаме, какво правим. Ние почнем да скачаме, тичаме и после аз почнах да правя салта от едни тръби, това е много детска история, и още първия ден Сашо ми вика, бе, искаш и да влезеш в нашия отбор, София Jumpers Crew. И аз така викам, как да не искам, нали, и от тогава почнаха да се случват, нали, паркур нещата. Това, което бих казал за паркура, е, че и за това, което ти казва комьюнитито, в момента, според мен, на всяка общност, такава алтернативна, социалните мрежи изиграха лоша шега. Преди, но не искам и да съм като тия старите хора, дето говорят по наше време, да, нали? Да, да. Но конкретно, може би е било по-скоро вълна, но имаше тогава, мисля, че общностите бяха много по-силни и единственият начин ти да видиш, да се докоснеш до това, е да отидеш на място, просто защото нямаше толкова много в интернет, т.е. сега мога да гледам постоянно. Другото, което е, социалните мрежи изградиха азът, изградиха, направиха всеки човек сам, завъртях всичко около човек. Да. Тоест, нали, в момента социалните мрежи те таргетират, нали, ти си, твоя профил, то човек и всичко се върти около теб. И ти каквото и... аз го казах и сега при Китодар, да не се повтарям, но според мен това, което се случи е, че като пример, преди се събирахме да играеме пред блока, и да си комуникираме. Да. Сега всеки е застанал на балкона и си споделя мнението там и си крещи и си говори. Нали, всеки сам е той. Всеки е на сцената. Всеки е на сцената, да. На своята собствена. Дали това е истината за това, че в момента общностите са много по-малки, бих казал и за скейт културата, и за... Скейт културата ма е доста силна в момента. Има силна, някакъв пик, но... в момента, особено последните години наблюдавам, че пак започна много сериозна вълна, има и много малки, има и някакъв интерес на мейнстрима пак. А това е важно, защото това вдига всичко. Да, въпросът е, дали аз сега нямам толкова наблюдение, защото не съм в тази среда, но
аз си спомням преди, като правих такива открити тренировки, си спомням редовно правих напълно безплатно, се събирахме, тренирахме заедно и се събираха по 50-60 човека на тренировка, нали, минимум. Джамовете, си спомняш, по над 100 човека се събираме. Всяка събота пък Герена беше пълна с залата. Да, все още тренират. Напишете в коментарите, ако сте дейни участници в паркур обществото и също тази култура. Те как ще направят пък сравнение с нашата? Еми не, просто някой, ако някой по-млад ни гледа. То никой не остана май от това поколение. Може да ни каже нещо. Ами... Освен Дидо, който активно ни се пак покрай, нали, това, че е в залата работи, нали, се среща с тия... Цеко е за мен най-изявеният наш фрирънър в момента. Има още момчета от Варна, Марто. Има едни момчета, Recreate, казват те, така са активни и правят неща, опитат се поддържат общност. Но, да, има хора, които се занимават. Но примерно, точно това, което казах, чисто защото няма откъде да си го набавиш това, не се събирахме и го правихме заедно. Общността беше по-голяма, по-ново беше, дали защото е по-ново. Наблюдава се и по чужбина, защото всъщност и най-големият отбор тим по Freedom Store, ти знаеш сигурност, те са ми много близки приятели и си комуникирам редовно, имаме си чат, какво се случва с още доста хора от средата си, имаме така група и си комуникираме постоянно и имам наблюдение за световната сцена. Сигурно си има някакъв спад от към събирането на тия хора заедно и желанието им да го правят това заедно. Но, нали, спорта не е спирал да се развива, появяват се нови хора, просто е друг вид. Но имаше и моменти, ето като свържем и киното, имаше в моменти, които пък влезе пък много сериозно спорт и в киното, нали. След тия макаш, нали, освен че направиха Предградия 13, който си беше, нали, пак някакъв стейпъл такъв за такъв филм. Имаше, спомня си, Фукан участваше в, беше каскадьор в Джеймс Бонд, в кой е Джеймс Бонд обаче? Казино Роял. Казино Роял. Мисля, което също, нали, някаква популярност на спорта, Мадона ги канеше там по концерти. В смисъл, имаше някакъв момент, който всичко... Аз съм отявлен пример за фрирънър, за паркурист, който е станал каскадьор. Много са. Най-малкото сега последния филм, който правих също, Chase Armitage, Cole Armitage бяха с мене. Там Нейт Барисън също от Трирън. Да. Мисля, че си ги чул. Те бяха... Да. Нали, бяхме си заедно в този филм и много, нали, английски. Даниел Бак също срещах миналата година. Аз му срещах и преди, но конкретно в Warner Brothers се засяхме така, нали, на шок. Но да, много, нали, фринери отиваха към каскадите. Едновременно с това, това е много добра професия, която може да се издържаш и да не спираш да се движиш. Защото в крайна сметка, нали, всеки тръгва по някакъв път. Примерно Сашо, Милен тръгнаха, те са художници, не тръгнаха по този път. Нормално е да не поддържат нивото и интензитета на тренировка, който поддържам аз, напълно нормално е, защото, нали, те си художници, хората си на друга работа имат. Има друга работа. Нали, на всеки приоритети се променят, но хубавото на каскадьорската професия е, че, нали, до някаква степен задържа тренировките и това, което си правил, винаги е свързано с някакъв вид мощ. Имаме страшно много въпроси. Първите горе-долу отговорихме според мен. Мисля, че голяма част, сега тук по-съкратено, че са доста въпросите и искаме да отговорим. Това са нашите любими пейтрионци. Велизара пита, каква е цената на мечтата? Как се отразява твоята работа физически? По-конкретно, превенция срещу проблеми с гръбнака, крайниците, има ли някакви физиотерапевтични хакове от твоята индустрия, които би споделил с обикновения човек, който си прецаква гърба от просто седене на лаптоп по цял ден? Не стойте на лаптоп по цял ден. Първия хак, да. Първия хак е не стойте, защото според мен, да не се правя на експерт, човешкото тяло все още не е еволюирало до момент, в който може просто да си седи. Защото комфортът на това да работим пред компютър, да си седим спокойно, да живеем някакъв живот, който не е свързан с толкова движение, е изобретение на последните 100 години, да кажем. Дори по-малко. Тоест, нали, човешкото тяло не е направено да се държи на кости и стави. То изисква мускулатура. Нормално е да имаш
проблеми с гърба, ако ти не си носиш гръбнака. Ти трябва да го носиш с така наречения body armor, с мускулатура. И това е нещо, което в днешно време изисква екстра усилия, изисква време. Да, но бих казал, че е напълно задължително и като цяло човек, когато намери някакъв спорт, който да се занимава, който да се чувства комфортно и да му харесва, а има много такива среди, в които може да влезем, дали ще кросфит, дали ще катерене, дали ще бягане, нали всички тези неща, когато човек намери удоволствието в тях и намери начин да си ги вкара в ежедневието, със сигурност се чувства физически много по-добре. Това, което мога да дам за пример е, че аз изчупих един прешлен преди 10-ти години, примерно, и трябваше, нали, 6 месеца нищо. Четвърти, това на гърба долу. Да, четвърти бомба. Чупих парче с паркур. Ай, и всъщност какво се случи? Аз, в принцип, не ям месо. И в този период ядох, когато се контузих. Но преди това бях така доста ослабно, тъй като организирахме един фестивал и ми беше малко натоварващо. След това отидох в Пловдив, правихме един джем и скачах с интензитета на човек, който не е ослабно и човек, който не е един месец бил под стрес, нали, под стрес и така нататък. Тоест, това е много важно, по принцип, като не си правил нещо. При нас сега, когато правя паркур, съм една идея под нивото, което си мисля, че съм. Защото в крайна сметка уменията ми зеленяват, тъй като ги замесвам с други. Но, нали, тренирах там много интензивно, претоварих се, имаше едно упражнение, 101 му казваме, то от нашите приятели сърбите дойде, където повтаряш 101 пъти едно и също движение, което може да е някакъв рън. И си е доста тегаво и в този случай аз направих доста тегав рън. След това отидох с приятелката ми в Испания, намерих си там фриранъри, с които да тренирам и при ни темпови скоци, така се... Усука се нещо. Усуках просто, така се набих, че просто едно парче се отчупи от напрежение. Такова. Както и да е. След това почнах пак да ям месо, за да мога да изградя бързо мускулатура. Не, че съм бил преди това много хилов, но както и да е. И това трябваше 6 месеца да не правя нищо. След това започнах само с плуване и след това изградих достатъчно отново мускулатура, за да мога да поддържам всъщност гръбнака си. И това, което... Тоест ти сега не си имал операция или нещо такова? Не. Нали, събра се. Не е било чак толкова интрузивно. Но общо взето, как се пазиме от травмите? С добра мускулатура. И естествено, никога не трябва да правим неща, които то се усеща, когато вредят необратимо на тялото ти. Тоест, тялото ти е способно да се регенерира. Тялото ти има нужда, мускулатурата има нужда от болка и от стрес, от изненада, за да може да надгражда. Например, ако дигаш штанги, ако дигаш с такава тежест, че мускулите се скъсат, ти вече, нали, анатомично не мога да ги нарушаваш. Нали, това не можеш да го събереш. Тоест, нали, трябва да работиме до едно ниво, което не ни ощетява анатомично. Тоест, ако тренирам паркур, ако правя всеки ден скоци от втория етаж, защото много добре го правя и го мога. Не, да, ти можеш да тренираш, но със сигурност това ще има рано или късно някаква такса. Ще платиш за това. Ще заминат. Да, но тоест, трябва сам да намериш баланса на това да тренираш тялото си до момент, в който то е способно да регенерира демиджът. Да се възстановиш. Да се възстанови от нанесените щети. Да. Точно така. То е спорт, но в рамките на това, което е твоето което ниво. Можеш. Да, това ниво се... Да. И естествено това ниво се контролира. Всеки човек знае за себе си и контролира до каква степен може да тренира и интересното за... Тоест, до каква степен той може да понася. И интересното за паркура, което аз много харесвам при него е че той, за да си добър в паркур, за да имаш флоу, за да можеш да се движиш, имаш нужда от добра, бърза мускулатура. Тоест, нали, нивото ти не можеш да го прескочиш, защото освен ако нямаш
способността на тялото си да се движи по начина, по който искаш. Така че не винаги вървиш заедно с физическото ти ниво. Не трябва да тренираш различно. Кога става проблем? Когато решиш, примерно, просто да скочиш много високо, да кажем, основното нещо. Защото за това не ти се изисква почти нищо. Нали? Да. Ти поемаш просто един удар консистентно и много лесно може да се вкараш в такава среда. Докато ако изкачвам тази стена, вместо да скачам отгоре, тук се изисква много повече сила, която от началото може би няма да мога да скача, но с много повторения ще стигна до там, което ще развие тялото ми. Стъпка по стъпка. Стъпка по стъпка. Виж, има много интересен въпрос. Мисли ли си някой за нормален кариерен път, работа тип 9 до 5? Има ли си такива амбиции в някога да работиш такава работа? Ами аз преди се занимавах с дизайн основно и с монтаж, с един стартъп правихме преди време, но по едно време се почувствах, че не ми се седи, не ми седи пред компютър, не мога, исках да правя нещо повече с тялото си, появиха се каскадите, хареса ми. Не знам дали съм мислил като цяло, нали? То винаги си мислиш, влекат те някакви работи, но аз пак казах, че някакси натурално стигнах до тези неща и винаги съм ги правил и просто имам късметът, че така се случи, че до някаква степен движението ми се превърна в професия и гледам много-много да не ги мисля нещата, а повече да ги правя, защото съм открил и това, което ви казах, как оправдавам ежедневието си, как оправдавам работата си върху конкретни умения, защото като цяло е безмислено, все едно, нали? Защо го правя? Просто ставам все по-добър и по-добър в това да летя от скала, нали? Малко е... Специфически, бе, да? Специфически, бе. Малко в живота няма безмислено. Тясна ниша, бе. Но като цяло всичко е безмислено. Вече тук отиваме будистки. Но просто тези неща ме доведоха до кариерата ми и до живота. Просто желанието да правя тези неща, без да виждам някакъв конкретен край. Да. Но просто ти, излизайки от вас, желанието ти да тренираш паркур, той ще те запознае с хора, ще намерите сходно мислене, ще се вдъхновите да направите нещо заедно. Дали ще стартирате тренировки по movement, примерно. Дали ще, конкретно кажем, ако си фриране, дали ще направите бранд за дрехи, дали ще правите тренировки, дали ще почнете да организирате събития, дали ще станете кинеджи като мен. И тези неща не се случват от седя си вкъщи и виждам целият път и си казвам, сега ще започна да тренирам и ще се запознавам с това и ще такова. Yeah. До някакъв степен да. Но пак ти трябва да направиш първите стъпки и ще имаш много моменти, в които не си сигурен това къде ще доведе. Но в момента, в който се забъркаш в каквото иде и си достатъчно консистентен и достатъчно ти харесва и го правиш с любов, то ще отведе някъде, надявам се. Това, между другото, е супер добър кариерен съвет, защото... Но... За всичко. За всичко. Аз имам любим въпрос. Работил си с Ана де Армас, последния Джеймс Бонд, не си ли? Виждал ли си на живо? Аз работих само в... Съжалявам, не. Защото питат колко е яка на живо. Да, въпроса беше... Сега предполагаме колко е яка на живо. Аз работих само в Италия. Реално интрото на... Не, първата част на филма, в Матера, там беше моята. Да, какво може да занимава един каскадьор, ако вече не може да е каскадьор? Примерно, това е интересно уточнение. Било заради травма или просто жената не дава? Какво може да занимава един каскадьор, ако не може? Което е друг вид травма. Да. С какво не може да занимава? Така. С всичко. С всичко, правилно. Въображението ви само ви. Но да отговоря, може би сериозно. Добре, може да занимава ексклюзивно с ригинг, т.е. да връзва, не е нужда той да прави екскайд, може да зависи колко е напреднал и колко са му интересни. Други аспекти на киното, със сигурност има опита и може да и контактите и хората да попита и да се намеси в нещо друго. Абсолютно. Може да се занимава с риск менеджмент, може да се занимава с обучение, може да се занимава с всякакви да обучение. Дали ще е на актьори движение, дали ще е персонален треньор на актьори, дали ще е треньор по тактическо... Има кариерен път. Зависи, да, дали ще са по бойни изкуства. Това като ние стари каскадьори български, и знаеш за кои говоря, където те са там,
дават много мъдри съвети, координират целият процес. Много рядко ще направят нещо, но когато направят веднъж годината някаква каскада, тя е легендарна. Това са ни такива хора, които си имат статус. Еми, като цацата. Да, е. Има такъв статус. Това е на колко 65 ли е, колко е вече. Той сега няма тръгне да скача от някъде, но ако търсиш кой да ти обясни как да скочиш и да те посъветва, това е човека. А сега един въпрос, който е забавен много. Как се чувстваш, като гледаш филми, особено екшени? Мислиш ли за това как е направено или можеш да се изключиш и да гледаш просто филма, да се насладиш? Ами то това е, да, и въпрос на избор, за едно. Просто искаш да гледаш и да се насладиш, кое е добре. Направен филма въобще не обръщаш внимание. Естествено, това става само когато е направен възможно най-реалистичен. Все едно това, за което си говорихме. Когато се прави практически филм, а не с толкова визуални ефекти, сигурно си ли, че аз виждам всичко, виждам кътове, виждам къде са сложили падинг, меки части на сета. Последно гледах, но от явлен пример си спомням за Atomic Blonde с Чарлиз Тиран, който много добре беше като екшен филма, но примерно имаше един момент, в който удря с вратата на хладилника един от каскадьорите ни. За мен поне се вижда едно огромно парче до напред залепено на вратата. Примерно, виждам по пода къде са скрили някакви... Не, виждаш някакви неща, но не са толкова неприятни. Виждам кътове, като има някакви лайпове и ми става ясно кога е дубльор, кога е... Нали, има някакви неща. Но едновременно с това, те филмите не са изцяло екшена в крайна сметка. Зависи, нали? Трябва да има някакъв хубав баланс между екшен и история. Даже ми е трудно да гледам филми, които са направени само като екшен. Примерно, срамно може да звучи, бързи, яростни. Съм си гледал само сцените, дето аз съм заснел, където съм правил това. Бе, не е срамно. Нали? Не съм го гледал филма, защото... Не ми носи... Ето вече, какво ти има да се след 25 части? Аз съм отделил 7 месеца от живота си в работа по този. Ема ти си като докторите, не е нужно да харесваш всеки пациент, важно е да го оздравиш, да го кажеш. Сега един малко по-философски въпрос по линия на адреналина задава Митко Иванов. Може ли, се опитам да го префразирам, че е малко дългичък, но ако може ли да се приеме, че адреналина е някакъв вид дрога? Ако да, това значи ли, че хората, които търсят адреналин чрез екстремни спортове, имат празнина, която запълват? Има ли някаква липса, нещо, което да... дупка, която да запълнят? Нямам, бе. Орли ме се държи тук без вода. Аз имам вода долу. Що не казваш? Отговорът е да, но... Не мисля, че конкретно... Да, защото това, което правят екстремните спортове, е те окупират съзнанието ти. Но това го прави, ако отидеш да практикуваш джуджицу, примерно. Или ако отидеш... нали най-пример, за който сещам, поне за мен е кайтсърфът, защото там наистина ме откъсва... От всичко. Летенето също, примерно, с парапланер, нали, нямаш телефон, не ти вибрира. Трудно да си мислиш дали си платил тока, докато си в... Да. Да, защото в крайна сметка и най-малкото винаги имаме телефоните си в джобовете. Ако нещо стане, нали, ако ти се обади, нали, да ми се обади брат ми, сестра ми, майка ми, веднага искам да е при мен от чисто този страх, да кажем. Нали. Трудно да се откъснеш като цялото ежедневието. Не бих казал, че адреналинът конкретно е бягство. Всяко занимание, което те откъсва от ежедневието, е бягство. В момента, както старите хора казват, преди животът беше натоварваш за тялото, но лек за ума. В момента животът е натоварваш за ума, лек за тялото. Защото ние в момента сме натоварени с много информация, която отвъд капацитета ни да осмислим. Да осмислим и отвъд възможностите ни да контролираме. Това, което правят, това, което правят тези спортове, наистина те окупират ума ти. Нали? Предизвикват те. Вкарват те в среда, която в ситуация, която не е
комфортна. И нали, те затова казват да си излеземе от комфортната зона. Това не означава да отидеш и да направиш нещо безразсъдно. Да. Но това означава да отидеш и да правиш нещо, което ще ти коства усилия. Усилия, които не винаги ще са ти приятни. Усилия, които ще ти е студено, ще ти е трудно, ще си уморен, ще ти удрят по егото. Нали? Такива неща, които ще ти изкарат от комфортната зона. Със сигурност не е адреналинът да ти изкарат комфортната ти зона. Все едно, о, ще направя нещо, дето ще ме стресне. Според мен той повече има предвид, дали има хората, които търсят екстремните изживявания и спортове, имат проблем с мира вътре в тях. Дали има нещо, което ги яде и заради това го търсят. Не толкова битовата страна, тока и така нататък, ежедневието. Аз тръгнах натам, че всички хора го имат. Да. Не само, нали, ние казваме, те дали бягат. Да. Аз не знам някой да не бяга от... Всеки има проблем с мира в себе си. Аз не познавам щастлив човек. Нали? Да. В смисъл, да, щастлив е избор, но ако живееш достатъчно дълго и малко и да живееш, понякога ще се сблъскаш с толкова грандиозни, дори не мога да ги наречеш проблеми, защото ние не можем да се сърдиме на природата и начина, по който е устроен на човешкото съществуване, но то неминуемо ще те сблъска с неща, които ще те разтърсят. Това да си вечно щастлив е някакъв вид... в момента на американците positive цензура, thinking. Нали? Всички позитив тинкинг, и нищо лошо не трябва да се кажа, и децата, и тези... И не трябва даже да си мислим нищо лошо. Не трябва да си мислим, но това не е възможно. Абсолютно. Ти не можеш да опазиш че никой. Не, се случи. Не, то не е просто невъзможно, то е вредно според мен. Да, ти да си готов, ако нещо наистина някаква... Остави да си готов, ти просто... Това е някаква психологическа мъгла розова, която пускаш около себе си, и когато живота се случи, ти си толкова изумен, че изобщо съществува зло, риск, неправда, лоши хора, случайност някаква, която е негативна за теб. Ти имаш ли смисъл, в какво вярваш? Имаш ли някаква такава духовна система и структура? Само да отговоря, исках да отговоря на въпроса. Да, аз бягам със сигурност, усещам в себе си празнина със сигурност, много често се чувствам много... равен, да кажем. Много всичко ми е натоварено, безмислено ми е, но не смятам, че съм единствен и не смятам, че единствено хората, които се занимават за това, което аз се занимавам, го имат. Всички страдаме от някакъв вид екзистенциална криза под някаква форма в различните степени на живота. Така че да, отговор на въпроса е да, със сигурност всички бягат от нещо. Със сигурност може би тези, които скачат от скалата малко повече, но това, което казах, ти не стигаш до скалата, когато стигнеш, ти си извървял много дълъг път в усъвършенстване на уменията си. Няма някой, който да е извървял много кратък път. Има такива и са, има един BFL, се казва Base Fatality List, може да влезете, има случаи, където са хора умрели точно от арогантност и от безхаберие. Но повечето хора са много подготвени да правят това, което правят, и те не отиват там, за да се изплащат. Те отиват там, за да летят в случая. За да правят това, което харесват. За да правят това, което харесват. И не им се умира. Да. Нали, не са, най-опасни са тези, които, нали, са... Все там е... Да. Какво правят? Окей, нали, тук вече имаш някакви други проблеми. Психологически неща. Да, и си стигнал до това място по така доста различни пътища, доста различен път от както повече хора стигат. Но в крайна сметка ние не можем да сложим всички хора по този знаменател, всички са различни. Има някои, които са доста така красноречиви примери за психически проблеми, да кажем. Извинявайте, какво ме пита за интересно вярване? Интересно ми е, да, каква структура имаш на вярване от някакъв тип? Дали имаш такива духовни търсения или си по-прагматичен тип? Да, или пък не? По-прагматичен, като влизам в църква, всеки път се притеснявам да не се запаля. Това е голямо притеснение. Това си е, да. Но, нали, не вярвам. Трудно ми е да стигна до духовното, предпочитам да вярвам в Вселената, бих казал. Вярвам в цялото това нещо като това, което е. Готов съм
да го приема каквото и да е то. Не вярвам, че съм центъра на Вселената, не вярвам, че Вселената е създадена за мен, около мен, защото най-малко... И че ти обръща внимание специално. И че ми обръща внимание, да. Но ние можем да обръщаме внимание един на друг. Да. Това е, може би, нещо, което трябва да ни научи цялата тази информация и мястото, до което сме стигнали в момента като хора. Ние имаме поглед на целия свят и можем да видим колко е несправедлив и можем да си направим равносметка, че ние контролираме това, което все едно ти влагаш в света, то създава света на други хора. Нали? Тоест, просто ако си добър човек, ще направиш света по-хубав. Да, се молиш да е по-хубав, надали ще се случи нещо. Нямаме нужда от обещания за друг свят, за да бъдем добри един към друг или някакви метафизични залитания на мислите и така нататък. Просто действия. Да бъдеш добър с другия човек, защото това просто прави живота на всички други по-добър и, както каза ти, намалява несправедливостта. Някой беше казал, единственото нещо, с което никой не може да спори, е болката. Тя е факт. Никой не оспорва болката, като не е метафизичен феномен. Тя е абсолютно реална. Може би се сещам нещо, което лично мен ме успокоява екзистенциално, защото в крайна сметка нали, блажени са невежите или блажени са тези вярващите, които имат всички отговори, защото нали, те задават въпрос какво има след смъртта. Ми има един бърдат човек и рай и там всички те чакат. Нали? И колкото повече вярваш в това, толкова повече си спокоен. Да. Но това, което мен ме успокоява е, че за мен всичко, което се случва, моментите, които си споделил с хората, те минават, но са се случили. Те висят някъде в миналото. Те са били и до някаква степен са вечни, защото са се случили. Това дали някой ги помни, дали са записани някъде, дали вече си ги забравил, защото поне моята памет не мога да я сравня с другите хора, но ми играе шеги, забравям нали, много моменти и всички помним различни моменти, но те се случили и всичките и хубави неща, нали, ако се съсредоточим върху тях, сме ги изживяли, те са били, така че до някаква степен са вечни. Това да искаме ние да продължаваме да сме вечни е може би малко абсурдно, и е малко невъзможно и малко шовистично. Да, не, аз искам, ама просто ама не може. Ама не стема, не стане. Не искам да правя място. Ако мога, ще остана вече. Майната им, ама не мога. Но, не това, което казваме, че ние вече сме вечни. Само като си бил, нали, това вече е нещо, което е било. Но не трябва да приемем в крайна сметка времето, че минава и да нямаме регрец, нали, съжаления за пропуснати възможности или нещо не сме казали. Такова, човек с времето, с опита се научава да се изразява малко повече или да изживява моментите. Аз много често се опитвам просто някакъв момент да го запечатам и да го оценя. Със сигурност много тези моменти, които съм си казал, този момент искам да запазвам го е тук, съм ги забравил, да. Но нали... И забравените моменти са нещо, което сме преживели. Много хубаво пише Георги Господинов за тия неща и казва, почти никой не си спомня ярко моментите, които си мисли, че си спомня. Примерно там някой рожден ден, сватба, някакъв голям връх в кариерата. Помниш, ако погледнеш назад някакви парченца, примерно в някакъв конкретен ден, някакъв следобед лежиш и светлината ти прави впечатление как минава и ти я гледаш и спомнеш. Не помня нито един път, когато светлина ми прави впечатление. Аз имам такива спомени от детството. Но имам спомени за някакви неща, които са много между големите събития. Много е странно. Особено е. И ако имаме една рубрика за края на всеки един подкаст, която се казва книга, филм, събитие. Нашия гост ни препоръчва една книга, един филм и едно събитие, което може нещо да се видите с нашите хора по някакъв начин, но започваме с книга, така че препоръча една книга, която е важна за тебе. Може би една моя любима книга ще препоръчам на Джон Ронсън, The Psychopath Test и като цяло всичко на Джон Ронсън. Stoneface, както го каза, е супер. Ето, някакво сливка не така че. Сега филм. Чакай, дай малко за рибини за книгата.
Не в някои изречения, кажи само за какво стана. Ясно, че е те за психопати. Но... Да, значи той като цялото творчество на този човек е много интересно. Може би по-известен е с книгата Men Who Stared at Goats, която беше екранизирана с Джордж Клуни. Да. Той е такъв... Този филм много не ми хареса, да ти кажа. Спомням си го. Трябва да го изгледам пак. Това е много странна комедия беше. Да, да, но интересното е, че и може би ако го прочетеш, е малко по-различно, да. Защото той човекът наистина тръгва по следите на неща, не знам как да се изразя, на които нали, ти дори не можеш да се вкараш, поне аз не мога да се вкарам в обувките на този човек и начина по който той преследва тези следи или начинът по който съедно аз знам за себе си как преследвам някакви скали или места за летени и такова и съедно излизам, обувам си обувките, подготвям се, купувам си самолетен билет, пътувам до тия места, нали, с някаква визия за това какво искам да правя, въпреки че тя пак е нали, много, много неясна точно какво се случва. Но като нали, изцяло като преживяване, знаеш дали ще ти хареса или не, но имаш някаква цел. И той по този начин прави това, което прави, което за мен не е абстрактно, то е по-като detective work, все едно. И конкретно в Psychopath Test, просто началото на историята и как той тръгва до това да разследва хората в които са психопати в различните му варианти, защото не е само познатите от хорор филмите, нали, дето живеят в мазето на майка си и нещо правят, нали, някакви диви неща, но и хора, които функционират високо в обществото, но също са такъв тип хора или хора, които се борят с този за някой проблем, за други... За други направо... Блесинг. Блесинг, защото работиш без емоции. Да, и има много интересни, до много интересни места стига и книгата е много вълнуваща, мен много ми харесва и просто е тема, която ме вълнува, не че съм... Всички сме. Малко, да. Пък ти скачаш от някакви самолети. Така, да, че... така че... Да. А, един филм сега да ни препоръчаш. Филм... може би любима ми сериал, да си кажа. Супер. The Expanse, не знам дали сте го гледали. Бах, не. Какъв е този сериал? Значи той започва по sci-fi телевизията и сериалът толкова, той е по книга. Аз се кефа на такива космически неща, но естествено това, че по книга веднага ви води на мисълта, че филм, който се случва действо в космоса и основно екшен, щом е по книга, означава, че има добра драматургия, защото в крайна сметка не мога да си направим просто някакъв филм в космоса и той да е интересен и да носи нещо. Трябва добра драматургия. Това, което е като обобщение на филма е, че да кажем след около 100 и нещо години, хората вече се разрастват отвъд добре. Отвъд планетата и почват да окупират, нали, да се населват на Марс, на астероидния колан, на различни естествени спътници, астероиди и всъщност хората започват вече да се разделят на вместо по страни, се разделят на земляни, марсианци и така нататък. И нали, цялата драма между тях, този сериал, интересното за него е, не няма да разкрием повече, той е доста вълнуващ и всеки сезон някакси следва различна линия, но нали, той събира се едно на едно място екипаж, те са като не пирати, но екипаж, които са от всички страни. Нали, аутер планетари човек, землянин, марсианец и нали, цялата се едно динамика на тия хора. И този сериал толкова става популярен, че излиза отвъд възможностите на телевизията да го произвежда и те го спират. Sci-fi спира да го прави и реално феновете на сериалът правят кампания онлайн и в крайна сметка Джеф Безос се оказва страшен фен на сериала. Той го купува и продължава да го правят Амазон. И мен ми е много интересно. Нали? Супер звучи. Между да. Малко като Вавилон 5. Да, готин. Някъде, където могат да те видят нашите хора или пък нещо, което предстои за тебе като събитие, физическо събитие, на което човек може да присъства или пък едно нещо важно за тебе. Физическо събитие. Тръгвам към Улюденис след средата на ноември. Там много
и в момента има много българи, в момента че е един фестивал, който лети с парапланери. Там ще се видим, аз вече знам реално кой е там и кой е за кой, ние сме един малко общество. Но след това отивам на едно събитие в Индия, ме поканиха, не знам защо, но отивам с, пак с парапланери. И това е, нали, нямам да, други, супер. Се едно да кажа като къде ще съм, семинар или нещо, колко въобще съм за семинари. Не знам какво да кажа. Идеално, бе, това са супер неща. Ще съм на попа в... ще ви чакам на попа да се видим. на попа в пет. Но всеки може да, ти да пише, ми пише. Да, ако иска нещо да полети, да нещо да... Мисля, да, че... даже най-обичам, нали, който ми пише, ако има някакви конкретни въпроси, ще отговоря. Имаме YouTube канал в момента, развиваме всичко, което правиме като екшен. Кажи, как се казва канала? Disaster Art се казва. И то е малко като едно нашата общност, която се занимаваме с така малко по-екстремни неща. Просто ще се опитваме да скупчваме на едно място този вид контент. И това е някакъв вид като сайт проджект. Супер! Това е много идеално, да. Значи има къде да следят хората. Ми, благодарим. Много ти благодарим, братан. Аз ви благодаря много за отделеното време, за хубавия разговор и... Бъди здрав, да. Много и полети и вие летете, ако ще скачате от някъде, пишете на Илко, поне да, не ако имате са, да, не да не скачате сами и да ви каже нещо. Бъдете живи и здрави, внимайте какво правите. Чао! Чао! Благодаря ви.